Книгата Урантия. Документ 96 части съдържание. Документ 98. Документ 97. Развитие на представите за Бога. Сред древните евреи. 9701-1062,1 духовните вождове на древните евреи направиха това, което никога и никой преди тях не беше успявал. Те лишиха своя Бог от човешки качества, без да го превръщат в абстрактно божество, понятно само на философите. Даже простите хора бяха способни да се отнасят към формиращия се образ на Яхве като към баща, ако не на индивида, то поне на нациите. 9702-1062,2 представата за личността на Бога, ясно изложена в салимските учения във времената на Мелхиседек, беше мъглява и неясна в дните на бягството от Египет и само постепенно, от поколение на поколение, се формира в съзнанието на древните евреи в отговор на ученията на техните духовни вождове. Осъзнаването на личността на Яхве беше доста по-продължително в своята постепенна еволюция, отколкото осъзнаването на много други атрибути на божеството. От Мойсей до Емалахия в съзнанието на древните евреи продължаваше почти непрекъснатото възвисяване на личността на Бога и в резултат тази представа беше издигната на нова висота и прославена от ученията на Исус за небесния Отец. 1. Самуил, първият от древноеврейските пророци. 9701-1062,3 Враждебният натиск на околните палестински народи скоро принуди древноеврейските водачи да разберат, че надеждата за спасение е само в конфедеративен съюз на племена, подчинени на централната власт. И тази централизация на административната власт създаде по-благоприятни условия за просветителската и реформаторска дейност на Самуил. 9.7.1.2.1062,4 Самуил беше пришелец от древен род салимски учители, запазили истините на Мелхиседек като част от своята религия. Този пророк беше мъжествен и решителен човек. Само огромната преданост в съчетание с необикновена целеустременост му позволиха да издържи почти всеобщата съпротива, на която се натъкна, опитвайки се да върне целия Израил към поклонението пред Върховния Яхве от времената на Мойсей. Но и той се здоби само с частичен успех, успя да обърне към служене на повисшата представа за Яхве само най-интелектуалната половина на древните евреи, останалите продължаваха да се покланят на племенните богове на своята страна и да се придържат към по-примитивни представи за Яхве. 9713-1062,5 Самуил се отнасяше към типа грубовати, но дейни хора и беше практически реформатор, който заедно със своите другари можеше за един ден да разруши десетки изображения на Вал. Той се здобиваше с прогрес само за сметка на сила и принуда, почти не проповядваше, още по-малко учеше, но наистина действаше. Днес той можеше да издевателства над жрец на Вал, утре да съсече пленен цар. Той изцяло вярваше в единия Бог и притежаваше ясна представа за този един Бог като създател на небето и земята. Основата на земята е в Господ и той утвърди на нея света. 9714-1063,1 Но големият принос на Самуил в развитието на концепцията за божеството стана неговото грамогласно провъзгласяване на неизменността на Яхве, вечно въплъщение на постоянното съвършенство и божественост. В тези времена Яхве се представяше като променлив, ревнив и своенравен Бог, вечно съжаляващ за една или друга своя постъпка, сега, за пръв път от толкова време, откакто древните евреи излязоха от Египет, те чуха поразителните слова, опората на Израил няма да каже наистина и няма да се разкае, тъй като той не е човек, за да се разкаива. Беше провъзгласено постоянство в отношенията с божествеността. Самуил отново повтори, че Мелхиседек е сключил с Авраам завет и заяви, че Господ, Бог на Израил, е източникът на всяка истина, устойчивост и постоянство. Древните евреи винаги гледаха на своя Бог като на човек, свръхчовек, прославен дух с неизвестен произход. Сега те чуха за това, че предишният дух на Хорив се е възвисил до положението на неизменен Бог, притежаващ съвършенството на Създател. Самуил помогна на еволюиращата представа за Бога да се издигне над променливия човешки разум и превратностите на смъртното съществуване. В неговото учение започна възходът на Бога на древните евреи от идеята, съставляваща нивото на племенните богове, към идеала за всемогъщия и неизменния Създател и блюстител на цялото творение. 9715-1063,2 Той отново проповядваше искреността на Бога, неговата вярност към завета. Каза Самуил, Господ няма да остави своя народ. Той сключи с нас вечен завет, твърд и ненарушим. Така по цялата Палестина прозвуча призивът да се върне към поклонението пред Върховния Яхве. Този енергичен учител извечно провъзгласяваше, Велик си ти, Господи, Боже, тъй като няма никой подобен на Тебе, както няма друг Бог освен Тебе. 9716-1063 Порано древните евреи съдеха за благоволението на Яхве основно от гледна точка на материалното благополучие.
Огромно сътресение за Израел стана смелото изявление на Самуил, което едва не му струва живота. Господ лишава от средства и донася богатство, той уважава и възвисява. Той издига от праха бедните и възвисява просеците до нивото на вълможите, давайки им в наследство престола на славата. За пръв път от времето на Мойсей бяха провъзгласени толкова утешителни обещания към унижените и ощетените и хиляди отчаяли се бедняци получиха надежда за това, че и те ще могат да подобрят своя духовен статут. 9.7.1.7.1063.4, но Самуил съвсем малко се отдалечи от представите за племенния бог. Той провъзгласяваше Яхве, който сътвори всички хора, но на първо място се грижеше за евреите, своя избран народ. Независимо от това тази концепция за Бога, както и в дните на Мойсей изобразяваше свято и справедливо божество. Няма Бог толкова свят като Господ. Кой ще се сравни с този свят Господ Бог? 9.7.1.8.1063.5 с годините посивелият стар вожд усъвършенства своето разбиране за Бога, тъй като заяви, Господ е Бог знаещ и делата му са премерени. Господ ще съди във всички краища на земята, постъпвайки милосърдно с милосърдните, честно с честните. Тук вече се виждат проблесъците на милосърдието, макар че той е ограничено до милосърдните. По-късно той отиде още по-далеч, когато в часа на народното нещастие призова своя народ да се отдадем на волята на Господа, защото велико е неговото милосърдие. За Господа е лесно да спаси малцина или много. 9.7.1.9.1063.6 Постепенното развитие на представите за характера на Яхве продължаваше с усилията на приемниците на Самуил. Те се стремяха да представят Яхве като верен на завета на Бога, но не им се отдаде така бързо да вървят напред, както на Самуил. Те не можаха да продължат развитието на идеята за Божието милосърдие в сравнение с представите, които се оформиха у по-късния Самуил. Извършваше се постоянно движение назад, връщане към признаването на други богове, независимо от утвърждаването на върховността на Яхве. Царството принадлежи на теб, о, Господи, ти, глава и владетел над всички. 9.7.1.1.0.1064.1 Лайтмотивът на тази ера беше божественото. Могъщество, пророците на тази епоха проповядваха религия, призвана да укрепи царя на еврейския трон. На теб, о, Господи, принадлежат величието, могъществото, славата, победата и честа. В твоите ръце са могъществото и силата, ти всеки го можеш да направиш велик и могъщ. Такава беше представата за Бога във времената на Самуил и неговите непосредствени приемници. 2. Илия и Елисей. 9.7.2.1.1064.2 В 10 век до Христа древноеврейската нация се раздели на две църства. Във всяко от тези държавни образования много проповедници на истината се стремяха да сдържат реакционната вълна на духовното разложение, което започна и катастрофално нарастваше след войната, завършвайки с разделянето на държавата. Но тези усилия по развитието на древноеврейската религия се увенчаха с успех, едва след като със своето учение се появи решителен и безстрашен борец за праведност, Илия. Той възстанови в Северното царство понятие за Бога, сравнимо с това, което съществуваше в дните на Самуил. Илия почти нямаше възможност да предложи прогресивна концепция за Бога. Както и Самуил, той беше заед с отхвърляне на алтарите на Ваал и разрушаването на идеалите на лъжебоговете. Независимо от противодействието на идолопоклонническия монарх, той продължаваше своите реформи. Неговата задача беше още по-голяма и трудна, отколкото тази, която стоеше пред Самуил. 9.7.2.2.1064.3 Когато Илия беше отзован, неговият верен сподвижник. Елисей продължи неговия труд и с безценната помощ на малко известния Емихей запази светлината на истината в Палестина. 9.7.2.3.1064.4 Но това време не се съпровождаше с прогрес в представите за божеството. Древните евреи още не се бяха издигнали. Даже до идеала на Мойсей. Ерата на Илия и Елисей завърши с завръщането на най-добрите класове към поклонението пред Върховния Яхве и възстановяването на идеята за всеобщия създател приблизително в това състояние, в което я остави Самуил. 3. Яхве и Ваал. 9.7.3.1.1064.5 Продължителният спор между вярващите в Яхве и последователите на Ваал се обясняваше по-скоро със социално-икономически сблъсък на идеологии, отколкото с различия в религиозната вяра. 9.7.3.2.1064.6 Обитателите на Палестина се отличаваха със своето отношение към частното земевладеене. За южните или чергарски, аравийски племена, яхвитите, земята беше неотчуждаема, като дър на божеството на клана. Те смятаха, че земята не трябва да се продава или залага. Рече Яхве, казвайки, не трябва да продавате земята, тъй като земята принадлежи на мен. 9.7.3.3.1064.7 Северните и по-уседнали хананеи, ваалитите, свободно купуваха, продаваха и залагаха своите земи.
Думата Ваал означава собственик. Култът към Ваал се основаваше на две основни доктрини. Първата се заключаваше в легализацията на обмена на собственост, контракти и договори, права за покупка и продажба на земята. Второ, смяташе се, че Ваал изпраща дъжд, той беше бог на плодородието на земята. Добрата реколта зависеше от благосклонността на Ваал. Този култ основно беше свързан с земята, владеенето на земята и нейното плодородие. 97.3.4.1065.1 като цяло последователите на Ваал притежаваха домове, земи и роби. Това бяха аристократи-земеделци, които живееха в градовете. Всеки Ваал имаше светиня, жречество и святи жени, ритуалните проститутки. 97.3.5.1065.2 това принципно разминаване в отношението към земята доведе до остро противоборство на социалните, икономически, морални и религиозни възгледи на ханаанците и юдеите. Социално-икономическите противоречия прераснаха в определен религиозен спор едва от времето на Илия. С появата на този енергичен пророк борбата около този въпрос премина в по-религиозно русло, Яхве против Ваал, и завърши с триумф на Яхве и последващо развитие към монотеизма. 97.3.6.1065.3 в противоречието между Яхве и Ваал Илия направи изместване към религиозен, а не земеделски аспект на юдейската й. Ханаанска идеология. Когато Ахав изтреби семейството на Навотейва. Резултат на заговор с цел да завладее тяхната земя, Илия превърна старите неписани поземлени закони в нравствен проблем и поведе решителна борба с валитите. Това беше също така борба на селските жители против доминирането на градовете. Превръщането на Яхве в Елохим стана основно при Илия. Този пророк започна своето служене като привърженик на поземлената реформа и го завърши с възвисяване на божеството. Валовци имаше много, а Яхве беше един, монотеизмът удържа връх над политизма. 4. Амос и Осия. 97.4.1.1065.4 огромна крачка при прехода от племенния бог Яхве. На ранните евреи, на когото в течение на толкова дълго време служеха с помощта на жертвоприношения и ритуали към Бога, наказващ престъпленията и аморалността даже в средата на своя народ, направи Амос, родом от хълмистия юг, той дойде като изобличител на престъпността, пиенството, тиранията и аморалността на северните племена. Никога от времето на Мойсей в Палестина не са били провъзгласявани толкова безпощадни истини. 97.4.2065.5 Амос не беше просто реставратор или реформатор, той откри нови представи за божеството. Той провъзгласи много от това, за което заявяваха неговите предшественици, и поведе смела атака срещу вярването в едно божествено същество, което подкрепеше греха в своя така наречен избран народ. За пръв път от времето на Мелхиседек човекът подлагаше на осъждане двойния стандарт на националното правосъдие и морал. За пръв път в своята история евреите чуха, че техният собствен бог Яхве ще бъде така. Не търпим към греха в техния живот, както и в живота на всеки друг народ. Амос създаде образа на суровия и справедлив бог от Самуил и Илия, но той видя също така и Бога, неправещ различия между евреите и който и да е друг народ, когато работата опира до наказание за престъпления. Това беше пряка атака срещу егоистичната доктрина за избрания народ, дълбоко възмутила много евреи от онова време. 97.4.3.1065.6 каза Амос, търсете този, който направи горите и създаде вятъра, който създаде седемте звезди и Орион, който превръща тъмнината в ясно утро, а деня прави тъмен като нощ. Разобличавайки полурелигиозните, приспособяващи се и понякога аморални събратя, той се стремеше да опише небратимото правосъдие на неизменния Яхве, когато каза за злодеите, даже ако те се скрият в преизподнята, ще ги извлече оттам моята ръка, даже ако се издигнат към небесата, ще ги сваля оттам. И даже ако ги поведат в плен враговете, ще заповядам на меча на правосъдието и той ще ги срази. Амос още повече порази своите слушатели, когато, насочвайки към тях обвиняващ пръст, провъзгласи от името на Яхве, аз няма да забравя никога и нищо, направено от вас. Аз ще разсипя дума на Израил по всички народи, както се изсипват зърна в сито. 97.4.4.1066.1 Амос провъзгласи Яхве за бог на всички народи и предупреди израилтяните, че ритуалът не трябва да заменя праведността. И преди този храбър учител да бъде убит с камъни. Посетите от него семена на истината успяха да спасят учението за върховния Яхве, той осигури по-нататъчната еволюция на откровението на Мелхиседек. 97.4.5.1066.2 Осия, последовател на Амос и неговата доктрина за всеобщия бог на правосъдието, възроди представата на Мойсей за бога на любовта. Той проповядваше прощаване чрез разкаяние, а не чрез жертвоприношение. Той провъзгласи Евангелието на любовта и божественото милосърдие, казвайки, аз навеки ще се скудя с теб, да, аз ще се скудя с теб по правда и справедливост, с любов и милосърдие.
И аз ще се скудя с теб във вярност. Ще благоволя да ги обичам свободно, защото аз вече не им се гневя. 9.7.4.6.1066.3 Осия беше верен продължител на моралните предупреждения на Амос, говорейки за Бога, пожелание свое ще ги накажа. Но израилтяните прецениха неговите слова като жестокост, граничеща с предателство, когато той каза, ще кажа на тези, които не са били мой народ, ти си моят народ, а той ще каже, ти си моят Бог. Той продължи проповедта за разкаянието и прощаването, казвайки, аз ще ги изцеля от вероотстъпничеството, ще благоволя да ги обичам, тъй като вече не им се гневя. Осия винаги провъзгласяваше надеждата и прощаването. Неговата основна мисъл неизменно се заключаваше в следните думи, ще бъда милосърден към своя народ. Те няма да познават друг Бог освен мен, защото няма друг Спасител освен мен. 9.7.4.7.1066.4 Амос пробуди националното съзнание на евреите, признали, че Яхве не затваря очи пред техните престъпления и грехове само заради предполагаемата богоизбраност, докато Осия взе първите ноти в бъдещите милосърдни акорди на божественото състрадание и любов, толкова възвишено възпети от Исея и неговите сподвижници. 5. Първият Исея 9.7.5.1.1066.5 Това беше време, когато едни обявяваха за заплахите от наказания за лични грехове и национални престъпления на северните колена, а други предсказваха нещастия като въздаяние за простъпките на Южното царство. Именно върху вълната на пробуждането на съвестта и съзнанието на древноеврейските племена се появи първият Исея. 9.7.5.2.1066.6 Исея продължи проповедта за вечната природа на Бога, неговата безкрайна мъдрост, неговото неизменно съвършенство и надеждност. Той представи Бога на Израил, като каза, и ще превърна правосъдието в мерило, а добродетелта във везни. Господ ще те избави от твоята скръб и от твоя страх, и от тежкия гнет, с който ти беше порубен. И зад гърба си ще чуеш глас, който ще каже, ето пътя, върви по него. Ето Бог, моето спасение, на него ще се уповавам и няма да се боя, тъй като Господ е моята сила и моята песен. Елате и ще разсъдим, казва Господ. Ако вашите грехове са като пурпур, ще побелеят като сняг, ако са пурпурно-червени, ще ги избеля като вълна. 9.7.5.3.1066.7 Обръщайки се към обхванатите от страх и малодушие. Евреи, този пророк каза, станете и се радвайте, защото дойде вашата светлина и славата на Господа се издигна над вас. Духът на Господа е над мен, защото Господ ме помаза да благовестявам на бедните, Той ме изпрати да изцелявам съкрушени сърца, да възвестявам свободата на пленените и да освобождавам духовните пленници. С радост ще се радвам за Господа, ще се развесели душата ми за моя Бог, защото даде ми Той одеждите на спасението, облече ме в ризата на праведността. Във всички беди Той беше заедно с нас и ангелът на Неговото присъствие ги спасяваше. Със своята любов и благосърдие Той ги изкупваше. 9.7.5.4.1067.1 След първия Исея се появиха Емихей и Авдий, които потвърдиха неговото отоляващо душата Евангелие и привнесоха в него още по-голяма красота. Тези двама храбри посланика смело разобличаваха подчинение на духовенството еврейски ритуал и безстрашно осъждаха цялата система на жертвоприношения. 9.7.5.5.1067.2 Емихей разобличаваше управителите, които вземат подкупи и свещениците, които учат за заплата, и пророците, които гадаят за пари. Той учеше, че ще настане ден, свободен от суеверия и духовенство, казвайки, но всеки ще седи под своята собствена лоза и няма да се бои от никого, защото всеки човек ще живее съгласно собственото си разбиране за Бога. 9.7.5.6.1067.3 Същността на проповедите на Емихей винаги оставаше неизменна, ще се представяли пред Бога с изгорени приношения. Ще бъде ли доволен Господ, ако му принеса 1000 овена или 10 000 реки масло? Да принеса ли моята първа рожба като изкупление за моето престъпление, плод от отробата ми за греха на моята душа? Той ми показа, човече, какво е добро и какво иска от теб Господ, да действаш справедливо, да обичаш милосърдието и да живееш смирено пред твоя Бог. Това беше велика епоха, беше наистина поразително време, когато преди повече от 2500 години смъртните хора слушаха толкова спасителни проповеди и някои им вярваха. И ако не беше упоритата съпротива на духовенството, тези учители щяха да могат да унищожат цялата кървава обредност на еврейския религиозен ритуал. 6. Безстрашният Еремия 9.7.6.1.1067.4 Въпреки, че няколко учители продължаваха да развиват Евангелието на Исея, именно на Еремия беше съдено да направи следващата дразновена крачка в интернационализацията на Яхве, Бога на евреите.
9762-1067,5, Йеремия безстрашно провъзгласи, че Яхве не стои на страната на евреите в тяхната въоръжена борба с други нации. Той заяви, че Яхве е Бог на цялата земя, на всички нации и народи. Учението на Йеремия беше пик на нарастващата вълна на интернационализацията на Бога на Израил. Веднъж и завинаги този неустрашим проповедник провъзгласи, че Яхве е Бог на всички нации, че не съществува Озирис за египтяните, Бел за вавилонците, Ашура за асирийците или Дагон за филистимците. Така древноеврейската религия даде приноса си в това всемирно възраждане на монотеизма, което започна приблизително от това време. Представата за Яхве се издигна най-после до нивото на божество с планетарно и даже космическо значение. Но на многото сподвижници на Йеремия беше трудно да си представят Яхве отделно от еврейската нация. 9763-1067,6 Йеремия проповядваше също така и за справедливия и любвеобилен Бог, описан от Исея, провъзгласявайки, да, с любов вечна аз ви възлюбих и за това простирам към вас благоволение. Защото не по волята на сърцето си наказва той синовете човешки. 9764-1067,7 каза този безстрашен пророк, праведен е нашият Господ, той замисля и извършва велики дела. Той вижда всичко, което правят хората, за да въздаде на всеки по пътя му и според неговите заслуги. Но като богохулна измяна бяха възприети неговите слова. Казани при обсадата на Йерусалим, сега аз отдадох всички тези страни на Навуходоносор, царя на Вавилон, моя роб. А когато Йеремия посъветва градът да бъде предаден, свещениците и гражданските управители го хвърлиха в помийната яма на една мрачна тъмница. 7. Исея 9771-1068,1 Крахът на древноеврейската нация и месопотамският плен можеха да донесат огромна полза на нейната развиваща се теология, ако не бяха активните действия на еврейските свещеници. Вавилонските армии разбиха тяхната нация, интернационалните проповеди на духовните вождове нанесоха вреда на техния националистически Яхве. Именно горчивината от загубата на своя национален бог принуди еврейското духовенство да включи в древноеврейската история маса небивалици и привидно чудодейни случаи в опит да възстанови евреите в статута на избран от Бога народ и даже в неговото ново и разширено разбиране като интернационален бог на всички нации. 9772-1068,2 по време на плена голямо влияние върху евреите оказаха вавилонските предания и легенди. Наистина следва да се отбележи, че пленниците неизменно подобряваха нравствения характер и духовно значение на тези халдейски разкази, които приемаха независимо от това, че те непременно изкривяваха тези. Легенди така, че да въздадат нужното на предшествениците на Израил и да обгърнат със слава неговата история. 9773-1068,3 За древноеврейските свещеници и книжовници съществуваше само една цел – възраждането на еврейската нация, прославата на древноеврейската традиция, възвеличаването на своята расова история. Ако някой изпитва негодование поради това, че тези свещеници наложиха своите погрешни идеи над толкова значителна част от западния свят, то такъв човек следва да помни, че те не правеха това преднамерено. Те твърдяха, че пишат по усет, те не заявяваха, че пишат свещена книга. Те само съставяха книга за укрепването на угасващото мъжество на своите събратя по плен. Те съвсем определено се стремяха към повишаване на националния дух и морал на своите съотечественици. Превръщането на тези и други писания в ръководство, състоящо се от привидно безупречни учения, беше вече дело на хора от по-късните времена. 9774-1068,4 След пленяването еврейското духовенство широко се възползва от тези писания, но тяхното въздействие върху събратята им по плен беше изключително затруднено от присъствието на младия и неукротим пророк, Исея II, който напълно прие учението на повъзрастния Исея за Бога на справедливостта, любовта, праведността и милосърдието. Както и Йеремия, той вярваше в това, че Яхве е станал Бог на всички народи. Той проповядваше тези истории за Бога с такава убедителност, че обръщаше в новата вяра както евреите, така и техните поробители. Този млад пророк остави писмено изложение за своите учения, които враждебните и злопаметни свещеници се стремяха да представят като нямащи никакво отношение към него, макар че чистото уважение към красотата и величието на тези учения стана причина да ги включат в книга Първа на Исея. Затова писанията на този втори Исея могат да бъдат намерени в едноименната книга от 40 до 55 глава включително. 9775-1068,5 Нито един пророк или религиозен учител между Емакивента и Исус не е постигал такава висока представа за Бога, когато Исея II възвести в дните на плена. Провъзгласеният от този духовен вожд Бог не беше ограниченото и антропоморфно създание на човека. Погледни, той повдига островите като песъчинки. И както небето е по-високо от земята, така моите пътища са повисши от вашите пътища и моите мисли са повисши от вашите мисли.
9776-1069,1, накрая е Макивента Мелхиседек видя как човешките учители провъзгласяват пред смъртния човек истинския Бог. След Исая първи този вожд проповядваше Бога като всеобщ създател и вседържител. Аз създадох земята и утвърдих на нея човека. Аз се сътворих не напразно, а за да бъде населена. Аз съм първият и последният, няма друг Бог освен мен. Говорейки от името на Господ, Бог на Израил, този нов пророк каза, небесата могат да изчезнат и земята да остарее, но моята праведност ще пребъде вечно, моето. Спасение вовеки веков. Не бой се, защото аз съм с теб, не се. Безпокой, защото аз съм твоя Бог. Няма друг Бог освен мен, Бог справедлив и спасител. 9777-1069,2 и утешение за еврейските пленници, както и за много хиляди от тогава, беше да слушат думи, подобни на тези. Така казва Господ, аз те сътворих, аз те изкупих, аз те нарекох, ти си мой. Когато прекосяваш реката, аз съм с теб, защото ти си скъп за моите очи. Може ли жената да забрави своето кърмаче, да не пожали сина, излязал от нейната утруба? Да, тя може да забрави, но аз няма да забравя своите деца, защото погледнете, аз ги начертах на своите длани, аз даже покрих сянката им със своята ръка. Нека нечестивите хора оставят своите пътища, а неправедните – своите помисли, и нека отново дойдат до Господа, защото Той е много милостив. 9778-1069,3 Слушайте се още веднъж в проповедта за новото разкритие на Бога на Салим, както пастир ще пасе той стадото свое, а гънцата ще взема на ръце и носи на гърдите си. Той връща на уморения силата и дарява крепкост на изнемогващите. Вярващите в Господа отново придобиват сила, разтварят крила като орли, те бягат и не слабеят, вървят и умора не знаят. 9779-1069,4 Този се е широко разпространи Евангелието, разширявайки представата за Върховния Ехве. Той съперничеше на Мойсей по красноречие, изобразявайки Господ, Бог на Израел, като всеобщ създател. Неговото описание на безкрайните атрибути на всеобщия баща се отличаваше с поетичност. Никой никога не е произнасял нищо по-прекрасно за небесния баща. Както и псалмите, писанията на Исая принадлежат към числото на най-възвишените и верни изображения на духовната концепция за Бога, чути някога от смъртния човек до пристигането на Михаил на Урантия. Слушайте се в това изображение на божеството, аз съм висок и възвишен, аз обитавам във вечността. Аз съм първият и последният и няма друг Бог освен мен. Ръката на Господа не се скъси, за да не може той да спасява, и ухото му не натежа, за да не може той да слуша. Нова за еврейството доктрина стана настойчивата проповед за божественото. Постоянство за предаността на Бога на този милосърден, но мъжествен пророк. Той заяви, че Бог няма да ви забрави, няма да ви остави. 9771-1069,5 Този изтъкнат учител провъзгласи, че човек и Бог са свързани с най-тясна връзка, казвайки, всеки, който се нарича с моето име, аз сътворих за слава моя и те ще възвестяват моята възхвала. Аз сам отпускам греховете твои заради самия себе си и греховете твои няма да помня. 9771-1069,6 Слушайте се в това, как този велик еврейн разрушава учението за националния Бог, прославяйки божествеността на всеобщия баща, за когото той казва, «Моят трон са небесата, земята е подножие за моите нозе». И заедно с това Бог на Исая беше свят, величав, справедлив и непостижим. Почти напълно изчезна представата за гневния, отмъстителен и ревнив Яхве, на когото се покланяха бедуините в пустинята. Новата концепция за върховния и всеобщ Яхве се появи в съзнанието на смъртните хора, за да не изчезне. Вече никога от тяхното полезрение. Претворяването на божествената. Справедливост положи началото на разрушаването на примитивната магия и биологическия страх. Накрая човекът се запозна с вселената на закона и порядъка, с вселенския Бог, притежаващ надежни и неизменни атрибути. 9771-2070,1 И този проповедник на небесния Бог никога не преставаше да провъзгласява своя Бог на любовта. Аз живея на високо свято място с тези, чието дух е съкрушен и смирен. Все нови думи на утешение намираше този велик учител за своите съвременници, и Господ ще ви води винаги и ще насища вашите души. Вие ще бъдете като напоена с вода градина, като ручей, който никога не пресъхва. И ако врагът придойде като река, духът Господен ще въздигне преграда. И отново разрушаващото страха Евангелие на Мелхиседек и ръждащата доверие религия на Салим засияха с ярка светлина за благото на човечеството. 9771-3-1070,2 Осъщественото от този далновиден и мъжествен Исея, възвишеното изображение на величието и универсалното могъщество на Върховния Ехве, Бога на любовта, управителя на Вселената и нежния баща на цялото човечество, напълно затъмни националистическия Ехве.
От тези богати на събития дни висшата западна концепция за Бога винаги включваше всеобща справедливост, божествено милосърдие и вечна праведност. На превъзходен език, с несравнимо достоинство този велик учител описа всемогъщия създател като вселюбящ баща. 97714-1070.3 Този пророк от периода на Вавилонския плен проповядваше на своя народ и на представителите на много други народи, слушащи го на бреговете на реките във Вавилон. И този втори. И се направи немалко, за да неутрализира множеството лъжливи и национал-егоистични представи за явяването на обещания Месия. Този опит успя не напълно. Ако свещениците не бяха насочили своите усилия към построяване на лъжлив национализъм, ученията на първия и втория Исаия щяха да създадат условия, които биха позволили да познаят и приемат обещания Месия. 8. Свещената и светска история. 97.8.1.1070.4 Традицията, в съответствие с която фактите от жизнения опит на древните евреи се разглеждат като свещена история, а събитията в останалия свят, като светска история, в значителна степен обяснява това объркано положение, в което попада човешкият разум при интерпретацията на историята. Причина за това е отсъствието на светска история на евреите. След като свещениците от Вавилонския плен подготвиха ново изложение на привидно чудодейните отношения на Бога с древните евреи, т.е. създадоха свещената история на Израил в този вид, в който тя съществува в Стария Завет, те старателно и напълно унищожиха съществуващите паметници на древноеврейската история, такива книги като Деянията на царете Израилски и Деяния на царете Юдейски, наред с някои други повече или по-малко точни изложения на древноеврейската история. 97.8.2.1070.5 За да разберем защо пленените и зависими евреи до такава степен се страхуваха от разрушителния натиск и неизбежното насилие на светската история, че се заеха с пълното преписване й. Поправка на своята история, необходимо е накратко да погледнем. Фактите от техния объркан национален опит. Следва да помним, че евреите не са създали адекватна метеологическа философия на живота. Те се бореха със своите начални, почерпани от Египет представи за божественото възнаграждение за праведност в съчетание с страшните наказания за греховете. Драмата на Йов беше нещо като протест против тази погрешна философия. Откровеният песимизъм на Еклисиаст беше мъдра земна реакция спрямо тази свръхоптимистична вяра в провидението. 97.8.3.1071.1 Но 500-те години господство на чуждоземни управители бяха твърде дълъг срок даже за търпеливите и многострадални евреи. Пророците и свещениците заридаха, дълго ли, Господи, дълго ли? Честните евреи търсеха отговор в писанията, но ги обземаше още по-голямо смущение. Един от прорицателите на древността обеща, че Бог ще защити и освободи своя избран народ. Амос заплашваше, че Бог ще се отвърне от Израил, ако неговият народ не се върне към своите предишни критерии за праведност. Авторът на Второзаконието представи великия избор между доброто и злото, благословението и проклятието. Първият Исаия проповядваше милосърдния цар-освободител. Иеремия провъзгласи ерата на съкровена праведност, завет, начертан върху скрижалите на сърцето. Вторият Исаия говореше за спасението чрез жертвоприношение и изкупление. Езекиил провъзгласи освобождението чрез служене във вярата, а Ездра обеща благополучие чрез законопослушание. Независимо от всичко това, евреите продължаваха да остават в робство, а тяхното освобождение се отлагаше. Тогава се яви Даниил със своята драма на неминуемата криза, крушението на огромния образ и незабавното установяване на вечното царството на праведността, царството на Месията. 97.8.4.1071.2 И всички тези напразни надежди доведоха до толкова дълбоко национално разочарование и безизходност, че смутените еврейски вождове не познаха и не приеха божествения райски син, който скоро им се яви в плът, в облика на сина човешки. 97.8.5.1071.3 Всички съвременни религии изпадат в дълбоко заблуждение, давайки чудотворно обяснение на някои епохи от човешката история. Макар да е вярно, че Бог действително нееднократно се намесваше със своята съдбовна бащинска ръка в потока от хорски дела, погрешно е да се смятат теологичните догми и религиозни суеверия за свръхестествена утайка, възникваща в този поток на човешката история под действието на чудотворни процеси. Фактът, че всевишните управляват царството на хората, още не превръща светската история в така наричаната свещена история. 97.8.6.1071.4 Авторите на Новия Завет и последващите християнски писатели още повече изкривиха еврейската история със своите благонамерени опити да придадат на древноеврейските пророци трансцендентален смисъл. Така използването на древноеврейската история и от еврейските, и от християнските писатели доведе до пагубни последствия. Светската история на древните евреи беше напълно догматизирана. Тя се превърна в измислена свещена история и сложно се преплете с моралните представи и религиозни учения на
така наричаните християнски народи. 9787-1071,5 кратко изложение на основните моменти от древноеврейската история ще покаже как историческите факти бяха дотолкова изменени във Вавилон от еврейските духовници, че обикновената светска история на техните народи се превърна в измислена свещена история. 9. Древноеврейската история. 9791-1071,6 никога не са съществували 12 израилски племена. В Палестина се заселиха само 3 или 4 племена. Древноеврейската нация се появи в резултат от съюза на така наречените израилтяни с хананейци. И живяха синовете на Израил сред хананейци. Древните евреи никога не са гонили хананейците от Палестина, независимо от това, че свещениците без колебания твърдят обратното. 9792-1071,7 националното съзнание на израилтяните произлезе от възвишенията на Ефрем, по-късното еврейско съзнание възникна в южния клан на Юда. Евреите и юдеи винаги се стараеха да очернят и оклеветят историята на северните израилтяни ефремци. 9793-1072,1 претенциозната история на древните евреи започва с повествуванието за това, как Сеол събирал северните колена за отразяване на нападението на амониците над дружеските племена на галадяните на изток от Йордан. Заставайки като глава на армията, наброяваща малко повече от 3000 човека, той разби врага и именно след този подвиг ефремците го направиха свой цар. Преиначавайки разказа за този епизод, пленените свещеници увеличиха числеността на армията на Сеул до 330 000 човека и добавиха мъжете и юдини към списъка на племената, участващи в сражението. 9794-1072,2 веднага след поражението на амониците Сеул беше избран за цар по общо решение на своята войска. Никой от свещениците или пророците не взе участие в това. Но в последствие свещениците записаха, че Сеул бил коронован от пророк Самуил по повеля на небесата. Те направиха това, за да положат началото на божествена наследствена линия за царстването на Давид в Юдея. 9795-1072,3 най-значителните изкривявания на еврейската история засягат Давид. След победата на Сеул над амониците, която той приписа на Яхве, филистимците се разтревожиха и започнаха да нападат северните племена. Давид и Сеул никога не са намирали общ език. Давид заедно с отряд от 600 човека влезе в пределите на Филистимския съюз и, вдигайки се по крайбрежието, излезе при долината на Ездрелон. Недалеч от Гет, филистимците заповядаха на Давид да отстъпи, те се опасяваха, че той ще се съедини с Сеул. Давид се оттегли, филистимците атакуваха и разбиха Сеул. Те нямаше да могат да направят това, ако Давид беше останал верен на Израил. Армията на Давид представляваше многоезично сборище от бунтари, в голямата си част представляващи останки от общества и хора, бягащи от правосъдието. 9796-1072,4 поради трагичното поражение на Сеул от филистимците. При Гелвоя Яхве падна в очите на ханаанците в сравнение с другите богове. В обичайния случай поражението на Сеул щеше да бъде приписано на отстъпничество от Яхве, но този път юдейските редактори го обясниха с отстъпление от ритуала. Легендата за Сеул и Самуил им беше необходима като предпоставка за царуването на Давид. 9797-1072,5 Давид, заедно с неголяма войска, устрои своята столица в нееврейския град Хеврон. Скоро неговите съотечественици го провъзгласиха за цар на новото царство юдейско. Юдея се състоеше основно от нееврейски елементи, кенеи, халевеи, евусеи и други. Хананеи. Бидейки чергари пастири, те бяха предани на юдейската идея за земевладеенето. Тези племена се придържаха към идеологията на клановете, обитаващи в пустинята. 9798-1072,6 Различието на свещената история от светската добре се илюстрира от два различни разказа за коронуването на Давид, които се привеждат в Стария Завет. По недоглеждане на свещениците се запази част от светския разказ за това как най-близките последователи на Давид, неговата войска, го направиха цар. По-късно свещениците съчиниха пространното и скучно изложение на свещената история, където се описва как пророк Самуил, по повеля на небесата, избра Давид сред неговите братя и официално, със сложна и тържествена церемония, го помаза да царства над евреите, след което го провъзгласи за приемник на Сеул. 9799-1072,7 Неведнъж се случваше така, че свещениците, съчинявайки своите измислени разкази за чудодейните отношения на Бога с Израил, забравяха напълно да изтрият недвусмислените изложения на фактите, вече съществуващи в хрониките от това време. 9791-0-1072,8 Стремейки се да си създаде политическа репутация, Давид отначало се ожени за дъщерята на Сеул, после – за вдовицата на богатия и домеянин Навал, а след това – за дъщерята на Талмай, царя Гесурски.
Той си взе за съпруги шест явоски жени, без да се брои Вирсавия, жената на хетеца Урия. 97911-1073,1 Именно с такива методи и от такива хора Давид създаде измислицата за Божественото царство, Юдея, като приемник на славата и традициите на изчезващото Северно царство на ефремците. Израил. Разнообразната Юдея на Давид беше повече не еврейска, отколкото еврейска, независимо от това старейшините ефремци дойдоха при него и помазаха Давид за цар на Израил. Предвид военната заплаха Давид сключи договор с явосейците, а столица на единното царство направи Явосе, Йерусалим, града-крепост, намиращ се на половината път между Юдея и Израил. Осъзнавайки ставащото, филистимците нападнаха Давид. След ожесточено сражение те бяха разбити и за пореден път Яхве стана Господ Бог Сеавот. 97912-1073,2 Но Яхве не можа да сподели част от своята слава с ханаанските богове, тъй като основната част от армията на Давид беше нееврейска. Така във вашите писания, по недоглеждане на юдейските редактори, се появи красноречиво свидетелство, Яхве разби враговете мои пред мен. Затова това място беше назовано Валперацим. Те направиха така, защото 80% от войните на Давид се покланяха на Вал. 97913-1073,3 Давид обясни поражението на Сеул при Гелвоя с това, че Сеул нападнаха на анския град Гавон, чието жители имаха мирен договор с ефремците. Поради това Яхве се отвърна от него. Даже във времената на Сеул Давид защитаваше ханаанския град Кейл от филистимците, а в последствие направи един от ханаанските градове своя столица. Верен на политиката на компромисите с хананите, Давид издаде 7 потомъка на Сеул на гавонците, които ги екзекутираха. 97914-1073,4 След поражението на филистимците Давид завладя ковчега на Яхве, пренесе го в Йерусалим и направи поклонението на Яхве официална религия на своето царство. Като следваща крачка той започна да взема високи подкупи от идумейците, емоавитяните, амониците и сирийците. 97915-1073,5 В нарушение на древноеврейските нрави продажните чиновници на Давид започнаха да придобиват за лично ползване северните земи и скоро взеха под свой контрол караванните мита, които преди това вземаха филистимците. След това стана серия жестокости, кулминацията на които беше убийството на Урия. Всички съдебни апелации се разглеждаха в Йерусалим, старейшините повече не можеха да извършват правосъдие. Не е чудно, че избухна бунт. Днес Авесалум може да бъде наречен демагог, неговата майка беше хананейка. Освен сина на Вирсавия, Соломон, съществуваха и половин дозина други претенденти за трона. 97916-1073,6 След смъртта на Давид Соломон напълно очисти своята държавна машина от северните влияния, но запази цялата тирания и налогооблагане, съществуващи при режима на неговия баща. Разкушният двор на Соломон и широката програма за строителство разориха страната, бяха построени Ливанският дом, дворецът на дъщерята на фараона, храмът на Яхве, царският дворец и бяха възстановени стените на много градове. Соломон построи огромен еврейски флот, който под управлението на сирийски моряци търгуваше с целия свят. Неговият харем наброяваше почти 1700 жени и 300 наложници, цар. 113 бъра. 97917-1073,7 Към това време храмът на Яхве в Силум беше дискредитиран и център на целия религиозен живот на нацията стана. Пишният дворцов параклис в Явосе. Северното царство се върна към поклонението пред Елохим. То беше под покровителството на фараоните, които по-късно порубиха Юдея и наложиха на Южното царство данък. 97918-1073,8 Периоди на подем се сменяха с периоди на упадък, войни на Израил и Юдея. След 4 години гражданска война и смяна на три династии Израил се оказа под властта на градските деспоти, които започнаха да търгуват с земя. Даже цар Аември се опита да купи имението на Семир. Но смъртна опасност надвисна, когато Селманасър III реши да разпространи своята власт над Средиземноморското крайбрежие. Царят на ефремците Ахав се обедини с 10 други групи и води битка при Каркар. Сражението завърши наравно. Асириецът беше спрян, но множество войни от съюзната армия останаха на бойното поле. Това голямо сражение даже не се споменава в Стария Завет. 97919-1074,1 Нови неприятности възникнаха, когато Ахав се опита да купи земя от Навутей. Неговата жена Финикийка подправи подписана Ахав на документи, в които се отдаваше разпореждане да се конфискува земята на Навутей, обвинен в оскверняване на имената на Елохим и царя. Навутей и неговите синове бяха веднага екзекутирани. На мястото на събитията се появи решителният Илия, обвинявайки Ахав в убийството на Навутеите.
Така Илия, един от най-големите пророци, започна своите проповеди с защита на предишното отношение към земята, против търгуващите с земя поклонници на Вал, против стремежите на градовете към господство над провинцията. Но тази реформа се увенча с успех, едва след като провинциалният земевладелец Илий обедини своите сили с селския вожд Йонадав, унищожавайки пророците на Вал, търговци на недвижими имоти, в Самария. 97920-1074,2 новият живот започна, след като Йоахаз и неговия син Яровоам избавиха Израил от враговете. Но в това време в Самария вече управляваше престъпната аристокрация, съперничеща си по своите безчинства с династията на Давид от предишните дни. Държавата и църквата действаха ръка за ръка. Опитът да потиснат свободата на словото застави Илия, Амос и Осия да пишат тайно, което действително положи началото на еврейската и християнската Библии. 97921-1074,3, но Северното царство изчезна, едва след като царят на Израил, сключвайки договор с царя на Египет, отказа да плати данък на Асирия. Последва тригодишна обсада, завършила с пълното унищожаване на Северното царство. Така изчезна Ефрем, Израил. Юдея, т.е. евреите, остатъкът от Израил, започна да съсредоточава земя в ръцете на шепа хора, както каза Исея, прибавяйки дом към дома и поле към полето. Скоро в Йерусалим, наред с храма на Яхве, се появи храм на Вал. Краят на тази власт на терор беше положен от монотеистичното въстание, вдигнато от непълнолетния цар Йоасе, който в течение на 35 години отстояваше вярата в Яхве. 97922-1074,4 – източник на неприятности за следващия цар, а Емасия, станаха обложените с данък и възстанали идумейци и техните съседи. След блестяща победа Емасия тръгна назад, за да нападне своите северни съседи, но претърпя също толкова съкрушително поражение. След това избухна селски бунт. Възстаналите убиха царя, а на трона поставиха неговия 16-годишен син. Това беше Азария, когато Исея нарича Озия. След Озия делата тръгнаха все по-зле и в течение на 100 години Иудея плащаше данък на асирийските царе. Исея първи обеща, че Йерусалим, градът на Яхве, ще стои вечно. Но Йеремия не се побоя да предскаже неговото падане. 97923-1074,5 – причината за действителния крах на Юдея стана кликата на богатите и продажни политици, действащи в управлението на непълнолетния цар Еманаси. Изменението на условията спомогна за връщането към култа към Вал, разрешаващ да се търгува с земята, което противоречеше на идеологията на Яхве. Падението на Асирия и усилването на Египет за известно време донесоха на Юдея избавление и народът взе властта в свои ръце. При Йосия той приключи с Йерусалимската клика продажни политици. 97924-1074,6, но тази ера завърши с трагедия, когато Йосия реши да встъпи в бой с Нехао, опитвайки се да спре неговата огромна армия, придвижваща се из Египет край брега на морето, на помощ на сражаващите се с Вавилон асирийци. Йосия започна да плаща данък на Египет. В Йерусалим политическата партия на Вал се върна към властта и това беше началото на действителната зависимост от Египет. В последвалия след това период от време валитите контролираха както съдиите, така и духовенството. Поклонението на Вал представляваше икономическа и социална система, имаща отношение както към правата за собственост, така и към плодородието на земята. 97925-1075,1 след свалянето на Нехао от Навуходоносор Юдея попадна под властта на Вавилон и беше оставена в покой 10 години, но скоро възстана. Когато Навуходоносор застана против Юдея, нейните жители, за да повлияят на Яхве, започнаха да провеждат социални реформи, в частност, освобождаване на робите. След временното извеждане на вавилонската армия евреите се зарадваха, повярвали в това, че реформата им е донесла избавление. Именно тогава Йеремия ги предупреди за надвисналата опасност и скоро Навуходоносор се върна. 97926-1075,2 – краят на Юдея дойде внезапно. Градът беше разрушен, а народът изгонен във Вавилон. Противопоставянето на Яхве и Вал завърши с плен и пленът стана това сътресение, което доведе останките от Израил към монотеизъм. 97927-1075,3 – във Вавилон евреите стигнаха до извода, че не могат да съществуват в Палестина във вид на неголяма група със своите особени социални и икономически обичаи и че тяхната идеология може да възтържествува само в случай на обръщане в нея на друговерци. Така се роди новата представа за съдбата, идеята за това, че евреите са длъжни да станат избраните слуги на Яхве. Еврейската религия на Стария Завет истински се формира в годините на плен. 97928-1075,4 – доктрината за безсмъртието също се формира във Вавилон. Порано евреите смятаха, че идеята за бъдещ живот намалява значението на техните евангелия на социалната справедливост.
Сега теологията за пръв път измести социологията и икономиката. 97929 1075,5. Така истината за еврейския народ показва, че свещената история в значителна степен се оказва само хроника на обикновената светска история. Юдеизмът беше тази почва, върху която израсна християнството, но евреите не бяха свръхестествен народ. 10. Древноеврейската религия. 97101 1075,6. Израилските вождове внушаваха на израилтяните, че те са избран народ не заради особени привилегии и изключително божествено благоволение, а в името на особено служене, да носят истината за единия Бог на всички хора. Те обещаха на евреите, че ако изпълнят даденото им предназначение, ще станат духовни вождове на всички хора и бъдещият Месия ще управлява тях и всички хора като княз на мира. 97102 1075,7. Получавайки от персите свобода, евреите се върнаха в Палестина, но само за да попаднат в кабалата на собствените си закони, жертвоприношения и ритуали, подчинени на свещениците. И тъй както еврейските племена отхвърлиха чудесния разказ за Бога, с който към тях се обърна в своята прощална реч Мойсей, в полза на ритуалите по жертвоприношенията и епитимите, така и останките от тази древноеврейска нация отхвърлиха величествената представа за Бога на втория Исея, отдавайки предпочитание на правилата, предписанията и ритуалите на все по-многобройното духовенство. 97103 1075,8. Националният егоизъм, лъжливата вяра в неправилно представяния обещан Месия, усилването на кабалата и тиранията на духовенството, всичко това накара да замлъкнат техните духовни лидери, с изключение на Даниил, Езекиил, Агей и Емалахия, и от това време до идването на Йоан Кръстител целият Израил преживяваше все по-голям духовен упадък. Навеите никога не изгубиха своята представа за всеобщия баща, те продължават да следват тази концепция за божеството и в края на 20 век след Христа. 97104 1076,1. От Мойсей до Йоан Кръстител се проточи непрекъснат ред правоверни учители, които предаваха факела на монотеизма от едно поколение на друго, неизменно порицавайки безсъвестните управители, разобличавайки меркантилното духовенство и призовавайки хората да бъдат предани на Върховния Яхве, Господ Бог на Израил. 97105 1076,2. Като нация евреите с времето загубиха своята политическа индивидуалност, но древната еврейска религия, основана на искрената вяра в единия и всеобщ Бог, продължава да живее в сърцата на разпръснатите изгнаници. И тази религия е жива за това, защото се отдаде да запази висшите ценности на своите последователи. Еврейската религия действително запази народните идеали, но тя не можа да стане двигател на прогреса и вдъхновител на творческите открития на философията в сферите на истината. Еврейската религия има много слаби страни, например, недостатъчността на философията и почти пълно отсъствие на естетически качества, но тя действително запази нравствените ценности, затова тя се съхрани. В сравнение с други концепции за божеството, представата за Върховния Яхве беше определена, жива, личностна и нравствена. 97106 1076,3. Немного народи обичаха справедливостта, мъдростта, истината и праведността както евреите, но от всички народи те в най-малка степен допринесоха за интелектуално осмислене и духовно разбиране на тези божествени качества. Макар че теологията на юдеизма се отказа да разшири своите граници, тя изигра важна роля в развитието на две други световни религии – християнството и исляма. 97107 1076,4. Еврейската религия се запази и благодарение на своите институции. За религията е трудно да оцелее като частна практика на изолирани индивиди. Извечната грешка на религиозните вождове се заключава в това, че виждайки злото в институционална религия, те се стремят да унищожат самия метод на групови действия. Те биха могли да се здобият с повече, реформирайки ритуалите, а не унищожавайки ги. В това отношение и Езекиил беше по-мъдър от своите съвременници, макар че той се присъедини към тях в изискванията за лична морална отговорност. Неговата цел беше също така създаването и безупречното изпълнение на посъвършен и чист ритуал. 97108 1076,5. Така, сменящи се един друг, учителите на Израил извършиха най-големия подвиг за цялата история на еволюцията на религията на Урантия, постепенната, но непрекъсната трансформация на варварската представа за свирепия демон Яхве, ревнивия и жесток бог дух на сипещия огън и жупъл Сейнайски вулкан, в последващата величествена и божествена концепция за Върховния Яхве, създателя на всичко съществуващо, любвеобилния и милосърден баща на цялото човечество. И тази древноеврейска концепция за Бога оставаше висшата човешка представа за всеобщия баща, чак докато тя получи ново и толкова съвършено развитие в личните учения и жизнен пример на неговия син, Михаил Небадонски.
97109-1076,6, представено от Мелхиседек на Невадон. Книгата Орантия. Документ 97 части съдържание. Документ 99. Документ 98. Ученията на Мелхиседек на Запад. 98.01.1077,1 ученията на Мелхиседек достигаха до Европа по най-различни пътища, но главно през Египет. Те станаха съставна част на западната философия, след като напълно се пропиха с елински, а по-късно с християнски дух. Идеалите на западния свят бяха основно наследение от Сократ, а последващата религиозна философия на Запад стана философията на Исус, модифицирана и изкривена в процеса на съприкосновение с развиващата се западна философия и религия. Кулминационен пункт на целия този процес стана създаването на християнската църква. 98.02.1077,2 в течение на дълго време салимските мисионери продължаваха своята дейност в Европа, постепенно вливайки се в много периодически възникващи култови и ритуални групи. Сред тези, които съхраняваха ученията на Салим в най-чист вид, следва да отбележим циниците. Тези проповедници на вярата в Бога и доверие в Него все още действаха в Европа в епохата на Римската империя. Първи век след Христа и впоследствие взеха участие в създаването на новоформиращата се християнска религия. 98.03.1077,3 Салимското учение се разпространяваше в Европа в значителна степен благодарение на еврейските наемници, които участваха в безброй сражения за западния свят. В древни времена евреите се славеха с героизма си на бойното поле не по-малко, отколкото със своеобразието на теологията си. 98.04.1077,4 В своята същност основните доктрини на гръцката философия, еврейската теология и християнска етика бяха отражение на предшестващото ги учение на Мелхиседек. Едно – религията на Салим при гърците. 98.1.1.1077,5 Салимските мисионери биха могли да създадат сред гърците обширна религиозна структура, ако не беше тяхната строга интерпретация на клетвата, полагана при посвещаването в духовен сан. Въведението от Мелхиседек обет забраняваше формирането на особени конгрегации за вероисповедания и изискваше от всеки учител обещанието никога да не изпълнява задълженията на свещеника, никога да не получава заплащане за религиозна служба, само храна, дрехи и подслон. Когато проповедниците на Мелхиседек проникнаха в доелинска Гърция, те срещнаха там народ, който все още не се придържаше към традициите, съществуващи във времената на Адамсон и андитите. Но тези учения бяха грубо изкривени от понятията и поверията, привнесени от ордите на слаборазвитите роби. Във все по-големи количества доставени при бреговете на Гърция. В резултат от тези фалшификации стана връщане към примитивния анимизъм и кървавите ритуали, при което низшите класи превърнаха в особен ритуал даже екзекуцията на осъдените престъпници. 98.1.2.1077,6 Първоначалното влияние на салимските учители беше почти изцяло сведено до нула от така нареченото арийско нахлуване от Южна Европа и Изтока. Тези елински завоеватели донесоха със себе си антропоморфически концепции за Бога, приличащи на тези, с които техните събратя, арийците, запознаха Индия. Това заимстване положи началото на развитие на гръцкото семейство на боговете и богините. Новата религия частично се основаваше на култовете към навлизащите елински варвари, но тя също така използваше и митовете на подревните обитатели на Гърция. 98.1.3.1078,1 Виждайки, че преимуществен култ на Средиземноморието е култът към богинята майка, елинските гърци наложиха на тези народи своя мъжки бог, Деус Зевс, който подобно на Яхве при хенотеистичните семити, към това време вече стана глава на целия гръцки пантеон на подчинените му богове. Придържайки се към концепцията за Зевс, гърците можеха с времето да стигнат до истински монотеизъм, ако съдбата не беше останала въплъщение на висшето управляващо начало. Бог, имащ крайна ценност, трябва сам по себе си да е извършител и творец на съдбата. 98.1.4.1078,2 Скоро тези фактори на религиозната еволюция доведоха до раждането на разпространеното вярване в безгрижните богове олимпийци, притежаващи по-скоро човешки, отколкото божествени качества, и никога не предизвикващи сред разумните гърци особено сериозно отношение към себе си. Тези божества, създадени от тях самите, не събуждаха в тях нито голяма любов, нито голям страх. Зевс и неговото семейство от полухора-полубогове пораждаха патриотични и национални чувства, които обаче едва ли имаха отношение към почитанието или поклонението. 98.1.5.1078,3 В съзнанието на елините дотолкова се опорочиха. Доктрините на ранните салимски учители, насочени против духовенството, че в Гърция никога не се появи някакво значително свещеничество. Даже създаването на изображения на боговете се отнасяше повече към изкуството, отколкото към поклонението. 98.1.6
1078,4, олимпийските богове са типичен пример за антропоморфизъм. Но гръцката митология се отличава повече с естетичност, отколкото с етичност. Ценността на гръцката религия се заключаваше в това, че тя изобразяваше вселенска, управляема група божества. И все пак в своето развитие гръцкият морал, етика и философия скоро далеч надминаха представата за Бога и този дисбаланс между интелектуалния и духовен растеж беше толкова опасен за Гърция, какъвто се оказа и за Индия. 2. Гръцката философска мисъл. 9821, 1078,5, ако не предизвиква към себе си сериозно отношение, повърхностната религия не може да оцелее, особено ако е лишена от духовенство, което би укрепило нейните външни проявления и би изпълвало сърцата на нейните привърженици със страх и благоговение. Олимпийската религия не обещаваше спасение, както и не утоляваше духовната жажда на своите вярващи, затова тя нямаше бъдеще. Не минаха и 1000 години от момента на нейното възникване и тя практически изчезна и гърците останаха без национална религия, тъй като най-добрите умове престанаха да се интересуват от боговете на Олимп. 9822-1078,6 – такова беше положението, когато в течение на 6 век до Христа Изтокът и Левант преживяха възраждане на духовното съзнание и ново пробуждане на интереса към монотеизма. Но Западът оставаше в страни от този процес, нито Европа, нито Северна Африка взеха участие в религиозното възраждане. При все това гърците се здобиха действително с великолепни резултати в интелектуалното развитие. Те започнаха да побеждават страха и вече не разглеждаха религията като противоотрова на страха, но не видяха, че истинската религия е лекарство за разяждащите душата съмнения, духовните тързания и нравственото отчаяние. Те се стремяха да утешат душата с дълбокомислие, с философия и метафизика. От размишления за самосъхранение, спасение, те преминаха към самоосъзнаване и самопознание. 9823-1078,7 със строгостта на мисленето гърците се стремяха да постигнат такова осъзнаване на увереността, което би заменило вярата в спасението, но техните усилия се оказаха напразни. Само най-разумните представители на висшите класове елински народи можеха да постигнат ново учение, обикновените хора, потомци на рубите на предишните поколения, бяха неспособни да възприемат този нов заместител на религията. 9824-1079,1 философите презираха всякакви форми на поклонение. Независимо от това, че всичките в една или друга степен се придържаха към салимската доктрина, вярата в вселенския разум, идеята за Бог и великия източник. В степента, в която гръцките философи признаваха божественото и свръхкрайното, те бяха откровени монотеисти, те се отнасяха без особено почитание към плеядата богове и богини на Олимп. 9825-1079,2 гръцките поети от 5 и 6 век пръха, особено Пиндар, се опитваха да реформират гръцката религия. Те възвисиха нейните идеали, но се оставаха повече служители на изкуството, отколкото на религията. На тях не им се отдаде да създадат метод, който би спомогнал за развитието и запазването на висшите идеали. 9826-1079,3 Ксенофан проповядваше за единия бог, но в неговите представи божеството беше твърде пантеистично, за да стане личностен баща на смъртния човек. По своите убеждения Анаксагор беше механист, ако не се смята това, че той признаваше първопричината, изначалния разум. Сократ и неговите последователи Платон и Аристотел учиха, че добродетелта е знание. Великодушието здраве на душата, че е по-добре да страдаш от несправедливост, отколкото да бъдеш виновен за нея, че е порочно да плащаш за злото със зло и че боговете са мъдри и добри. В тяхното разбиране основни добродетели бяха мъдростта, мъжеството, въздържанието и справедливостта. 9827-1079,4 Еволюцията на религиозната философия сред елинските и древноеврейски народи е нагледен пример за противоположната дейност на църквата като институция, определяща културния прогрес. В Палестина човешкото мислене беше дотолкова подчинено на духовници и се контролираше от религиозни книги, че религията и моралът изцяло погълнаха философията и естетиката. В Гърция, предвид почти пълното отсъствие на свещеници и свещени писания, човешкият разум си оставаше свободен и нескован, което позволи да се постигне поразителна дълбочина на мисълта. Но религията като личен опит изостана от интелектуалните изследвания на същностите и реалностите на космоса. 9828-1079,5 В Гърция вярата беше подчинена на мисленето, в Палестина мисленето се намираше в подчинение на вярата. Силата на християнството в значителна степен се обяснява с неговите широки заимствания както от еврейския морал, така и от гръцката мисъл. 9829-1079,6 В Палестина религиозната догма закостеня до толкова, че се превърна в заплаха за понататъчното развитие. В Гърция човешката мисъл стана толкова абстрактна, че концепцията за Бога се
изля в мъгляви пантеистични разсъждения, в които имаше много общо с неличностната безкрайност на брахманските философи. 98-210-1079,7, но простите хора от това време не разбираха гръцката философия с нейните идеи за самопостигане и абстрактното божество и не проявяваха към нея особен интерес, те по-скоро жадуваха обещания за спасение, стремяха се към личностния бог, който може да чуе техните молитви. Те изгонваха философите и преследваха оцелелите привърженици на салимския култ, двете доктрини в значителна степен се сляха и бяха готови за диво оргиастично потопяване в безразсъдството на материалните култове, разпространяващи се по това време в Средиземноморието. Елевсинските мистерии се развиваха заедно с пантеона олимпийци и представяха гръцката версия на поклонението пред плодовитостта, в образа на Дионис процъфтяваше поклонение пред природата. Най-добрият от култовете беше Офическото братство, чието нравствени проповеди и обещания за спасение привличаха към себе си много хора. 98-211-1080,1 Гърция използваше тези нови начини за придобиване на спасение, тези буйни емоционални ритуали. Нито една нация не е постигала такива висоти на художествената философия за толкова кратко време, нито една не е създавала толкова прогресивна система на етика, практически не знаеща божеството и напълно лишена от обещания за човешкото спасение, нито една нация не се е потопявала толкова стремително, толкова дълбоко и с такава неистовост до подобни дълбини на интелектуалната изостаналост, нравствената развала и духовната нищета, както тези гръцки народи, хвърлили се в безумния водовъртеж на мистерийните култове. 98-212-1080,2 Религиите можеха в течение на дълго време да съществуват без философска поддръжка, но рядко някоя философия като такава може дълго да се запази без каквото и да е отъждествяване с религията. Философията се съотнася с религията така, както мисленият образ, с действието. Но идеално за човека е това положение, при което философията, религията и науката са слети в изпълнение на смисъла на единно цяло посредством съвместното действие на мъдростта, вярата и опита. Три ученията на Мелхиседек в Рим. 98-3-1-1080,3 Последващата религия на латинските народи, стигаща в своите корени до ранните форми на поклонение на семейните богове и превръщаща се в племенно почитание на бога на войната Марс, по естествен начин напомняше по-скоро политически обряд, отколкото интелектуална система, подобие на гръцка или брахманска, или по духовната религия на някои други народи. 98-3-2-1080,4 В епохата на великото монотеистично възраждане на Евангелието на Мелхиседек в 6 век до Христа само редки салимски мисионери се умяваха да се доберат до Италия, а тези, на които това се отдаваше, се оказаха неспособни да преодолеят влиянието на бързо разпространяващото се етруско духовенство с неговата нова плеяда богове и храмове, обединени в държавните религии на Рим. В противоположност на религията на гърците, религията на латинските племена не беше незначителна и продажна, а в сравнение с древноеврейската тя не се отличаваше със суров и тираничен характер. Основно тя се ограничаваше със съблюдаването на церемонии, клетви и табу. 98-3-3-1080,5 Огромно влияние върху римската религия оказаха културните заимствания от Гърция. Съответно, повечето олимпийски богове бяха пренесени на римска почва и влязоха в римския пантеон. В течение на дълго време гърците се покланяха на домашното огнище, богинята на огнището беше целомъдрената Хестия, римската богиня на семейното огнище беше Веста. Зевста на Юпитер, Афродита, Венера, аналогични паралели се появиха и при много други олимпийски божества. 98-3-4-1080,6 Религиозните инициации на римските юноши се съпровождаха с тържествено посвещение на служене на държавата. Полагането на клетви и приемането на поданство по същество бяха религиозни обреди. Латинските народи строяха храмове, олтари и светини, а във времената на кризи прибягваха към помощта на оракули. Те пазеха останките на героите, по-късно, мощите на християнските светии. 98-3-5-1080,7 Този формален и безстрастен вид псевдорелигиозен патриотизъм беше обречен на крах, така, както високоинтелектуалното и художествено поклонение на гърците падна пред пламенното и дълбоко емоционално поклонение, свойствено на мистерийните култове. Най-големият от тези разрушителни култове беше тайната религия на сектата, Божията майка, седалището на която тогава се намираше точно на мястото, където днес е катедралата Свети Петър в Рим. 98-3-6-1080,8 Младата римска държава провеждаше политика на завоевания, но тя на свой ред беше завоювана от култове, ритуали, мистерии и концепции за Бога, заимствани от Египет, Гърция и Левант.
Тези привнесени култове продължаваха да процъфтяват по цялата територия на Римската империя чак до възцаряването на Август, който, изключително по политически и граждански мотиви, извърши героичен и в известен смисъл успешен опит да приключи с мистериите и да възроди по-древната политическа религия. 98.37.1081.1 един от жреците на държавната религия разказа на Август за древните опити на салимските учители да разпространят доктрината за единия бог, крайното божество, имащо власт над всички свръхестествени същества. Тази идея толкова увлече императора, че той построи множество дворци, украси ги с прекрасни изваяния, проведе реорганизация на държавното жречество, възроди държавната религия, назначи себе си за върховен жрец на всички хора и, като император, без колебание провъзгласи себе си за върховен бог. 98.38.1081.2 по време на живота на Август неговата нова религия процъфтяваше, към нея се придържаха по цялата империя, с изключение на Палестина, родината на евреите. И тази ера на човешките богове продължаваше до тогава, докато броят на самопровъзгласените богове в официалната римска религия не превиши 20, при което всеки от тях заявяваше за своето чудотворно раждане и други свръхчовешки атрибути. 98.39.1081.3 последната съпротива на намаляващата група салимски вярващи беше появата на група убедени проповедници, циници, призоваващи римляните да се откажат от своите диви и безсмислени религиозни ритуали и да се върнат към вероисповеданието, включващо Евангелието на Мелхиседек в неговото видоизменено и изкривено състояние, до което то достигна след съприкосновението с философията на гърците. Но повечето от хората отхвърлиха циниците, те предпочитаха да се отдават на ритуалите на мистериите, които не само даваха надежда за лично спасение, но също така удовлетворяваха и страстта към развлеченията, острите усещания и увеселения. 4. Мистерийните култове. 98.41.1081.4 повечето народи на греко-латинския свят, изгубили своите примитивни семейни и държавни религии и неспособни или нежелаещи да проникнат в същността на гръцката философия, обърнаха своя взор към зрелищните и емоционално наситени мистерийни култове, заимствани от Египет и Левант. Простите хора жадуваха обещания за спасение, религиозно утешение в този живот и гаранция за надеждата за задгробен живот. 98.42.1081.5 най-разпространените мистерийни култове бяха 3, 9, 8, 4, 3, 1081.6, 1. Фригийски култ на Кибела и нейния син Атис. 98.44.1081.7.2. Египетски култ към Озирис и неговата майка Изида. 98.45.1081.8.3. Ирански култ към поклонение на Митра като спасител и изкупител на греховното човечество. 98.46.1081.9 фригийските и египетски мистерии учеха, че божественият син, съответно Атис и Озирис, е преживял смъртта и е бил възкресен с помощта на божествените сили, а също така и че всеки човек, преминал съответния обряд на посвещение в мистерията и благоговейно отбелязващ годишнината от смъртта и възкресението на Бога, се причислява по такъв начин към неговата божествена природа и безсмъртие. 98.47.1081.10 фригийските ритуали бяха впечатляващи, но унизителни. Техните кървави празненства показват колко изродили са и примитивни са станали тези мистерии на Левант. Най-съветият ден беше черният петък, денят на кръвта, който се отбелязваше в памет на самоубийството на Атис. Тридневното прославяне на жертвите и смъртта на Атис се сменяха с веселие в чест на неговото възкресение. 98.48.1082.1 в сравнение с фригийския култ ритуалите за поклонение пред Изида и Озирис се отличаваха с по-голяма изтънченост и изразителност. Източник на египетския ритуал стана легендата за древния бог Нил, умрелия и възкръснал бог, представата за когото възникна от наблюденията на ежегодното повяхване на растителния свят, сменящо се с пролетното възраждане на всички живи растения. Безумието на тези мистерийни култове и оргиите, с които се съпровождаха техните ритуали и които сякаш водеха към екстаз познанията за божественост, понякога имаха крайно отблъскващ характер. 5. Култът към Митра. 98.51.1082.2 с времето фригийските и египетски мистерии отстъпиха пред най-великите от мистерийните култове – поклонението към Митра. Култът към Митра импонираше на най-широките слоеве хора и постепенно изтласка и двата свои предшественика. Митраизмът се разпространи из цялата Римска империя благодарение на римските легиони, които бяха набрани в Левант, където тази религия се ползваше с популярност, и на където и да се отправяха легионерите, те навсякъде носеха своята вяра. В сравнение с поранните мистерийни култове новият религиозен ритуал беше огромна крачка напред. 98.52.1082.3 култът към Митра се появи в Иран и дълго време.
съществуваше в своята родина независимо от яростната съпротива от страна на последователите на Заратустра. Основно именно чрез култа към Митра религията на Заратустра оказа влияние върху появилото се по-късно християнство. 985-3-1082,4 култът към Митра изобразяваше воинствен бог, родил. Се от огромна скала, извършващ героични постъпки и с удара на своите стрели каращ от камъка да рупне вода. Този култ разказва за потопа, по време на който се е спасил само един човек в специално построен съд, и за прощалната трапеза, която Митра разделил с бога Слънце, преди да се възнесе на небето. Този бог Слънце, Сол INVICTUS, беше дегенерация на Ахура Мазда, представите за божество в зороастризма. Митра се смяташе за спасил се поборник на бога Слънце в неговата борба с бога на тъмнината. След убийството на митическия свещен бик Митра бил признат за безсмъртен, възвисен до положението на застъпник на човешкия род пред небесните богове. 985-4-1082,5 привържениците на този култ извършваха своите обреди в пещерите и други тайни места, пееха химни, мърмуреха магически заклинания, ядяха плътта на заклани животни и пиеха тяхната кръв. Поклоненията се извършваха три пъти на ден. С най-изискан ритуал се съпровождаше ежегодният празник на Митра, който се отбелязваше на 25 декември. Хората вярваха в това, че вкусвайки жертвена плът, човек придобива вечен живот и след смъртта може веднага да попадне в луното на Митра, където ще пребивава в блаженство чак до съдния ден. В съдния ден Митра ще отключи със своите ключове от небето вратата на рая и ще пусне тук благочестивите, след което всички непричастили се, и живи, и мъртви, ще бъдат унищожени при завръщането на Митра на земята. Този култ учеше, че след смъртта човек ще застане пред Митра за произнасене на присъда и че с настъпването на края на света Митра ще призове всички мъртви от гроба за страшния съд, грешниците ще изгорят в огън, а праведниците ще царуват заедно с Митра. 985-5-1082,6 отначало това беше религия само за мъже. Съществуваха 7 ордена, в които можеха последователно да се посвещават вярващите. По-късно жените и дъщерите на вярващите започнаха да допускат в храмовете Великата майка, присъединяваща се към храмовете на Митра. Женският култ представляваше смесване на ритуалите на митраизма и фригийския култ към Кибела, майката на Атис. 6. Митраизмът и християнството. 986-1-1083,1 до появата на мистерийните култове и християнството. Личната религия като отделна институция практически не съществуваше в цивилизованите страни на Северна Африка и Европа, религията беше повече дело на семейството и на градовете държави, политическо и имперско дело. Сред елинските гърци така и не възникна централизирана религиозна система, техните ритуали имаха местно значение, те нямаха духовенство и свещени книги. На техните религиозни институции не им достигаше мощната и подбуждаща сила, способна да запази висшите нравствени и духовни ценности. В това отношение Гърция имаше много общо с Рим. Макар да е вярно, че формализацията на религията обикновено намалява нейната духовност, също толкова верен е и фактът, че досега още на нито една религия не се е отдало да се запази без помощта на формалната организация в един или друг вид, в една или друга степен. 986-2-1083,2 за това западната религия продължаваше да чезне, докато не настана времето на скептиците, циниците, епикурейците и сетуиците, но преди всичко докато не започна великото състезание на митраизма и новата религия, християнството на Павел. 986-3-1083,3 в течение на трети век след Христа митраистките и християнските църкви твърде много си приличаха една на друга, и външно, и по характера на своите ритуали. Местата за вероисповедание в по-голямата си част се намираха под земята, и в двата култа се използваха алтари, на фона на които се намираха различни изображения на страданията на Спасителя, принесъл избавление на прокълнатото за своите грехове човечество. 986-4-1083,4 при влизането в храма митраистите винаги топяха пръсти в светена вода. И тъй като на някои места се срещаха хора, които едновременно изповядваха и двете религии, то въведоха този обичай в повечето християнски църкви, намиращи се близо до Рим. И в двете религии се използваше умиване, както и причастие с хляб и вино. Ако не говорим за Митра и Исус, най-голямото различие на митраизма от християнството беше това, че първият поощряваше воинствеността, а на второто беше свойствено свръхмиролюбието. Търпимостта на митраизма към другите религии, с изключение на късното християнство, доведе до пълното му изчезване. Но решаващ фактор в борбата между тях беше приемането на жените като пълноправни членове в християнската вяра. 986-5-1083,5 накрая номиналната християнска вяра стана господстваща на Запад.
Гръцката философия даде историческите ценности, митраизмът, религиозните обреди, християнството като такова, метода за запазване на нравствените и социални ценности. 7. Християнската религия. 9.8.7.1.1083.6 Синът Създател се въплати в образа на смъртен човек и посвети себе си на човешкия род на Урантия не за умиротворяване на гневния бог, а за да убеди цялото човечество да осъзнае любовта на Отеца и своя статут на деца Божии. В края на краищата даже великият защитник на доктрината за изкуплението, Ак Павел, Б.Р., частично разбра тази истина, провъзгласявайки, че Бог в Христа примири света със себе си. 9.8.7.2.1084.1 Въпросът за произхода и разпространението на християнската религия излиза извън рамките на настоящия документ. Достатъчно е да се каже, че тя е построена около личността на Исус Назарянин, Небадонския син Михаил, въплатил се в образа на човек и известен на Урантия като Христос, помазаника. Християнството се разпространяваше в Левант и на запад от последователите на този галилеец, мисионерският плам на когото не отстъпваше на старанието на знаменитите му предшественици, сифитите и селимитите, а също. И на техните убедения азиатски съвременници, проповедниците на будизма. 9.8.7.3.1084.2 Като урантийска система на вярване християнската религия възникна чрез съединяване на ученията, влиянията, култовете и индивидуалните отношения на отделните личности. 9.8.7.4.1084.3.1 Ученията на Мелхиседек, които са основополагащ фактор за всички религии на Запада и Изтока, появили се за последните 4000 години. 9.8.7.5.1084.4.2 Древноеврейската система на морал, етика, теология и вяра както в провидението, така и във Върховния Яхве. 9.8.7.6.1084.5.3 Ученията на зороастризма за борбата между космическото добро и зло, което към това време вече остави своята следа в юдеизма и митраизма. В резултат на продължителните сблъсъци на митраизма с християнството в периода на борба между двете религии доктрината на иранския пророк стана мощен фактор при определянето на теологичния и философски тип и структура на ученията, догмите и космологията на елинизираните и латинизирани версии на ученията на Исус. 9.8.7.7.1084.6.4 Мистерийни култове, особено митраизмът, но също така и поклоненията пред Великата Майка във фригийския култ. Даже легендите за раждането на Исус на Урантия се смесваха с римската версия за чудотворното раждане на иранския герой-спасител Митра, чието явяване на земята е било предполагаемо засвидетелствано само. От няколко пастири, които, узнавайки за предстоящото събитие от ангелите, принесли своите дарове. 9.8.7.8.1084.7.5 Историческият факт за човешкия живот на Йешуа бен Йосиф, реалното съществуване на Исус Назарянин като прославения Христос, Божия син. 9.8.7.9.1084.8.6 Личните възгледи на Павел Тарсянин. Следва да се отбележи, че в годините на неговата младост митраизмът беше господстващата религия на Тарс. Павел не предполагаше, че неговите благонамерени послания към своите прозелити ще станат за последващите християни, Слово Божие. Такива учители действат от най-добри подбуди и не бива да ги смятаме отговорни за това, как се използват техните писания от потомците им. 9.8.7.1.0.1084.9.7 Философската мисъл на елинистичните народи на Александрия, Антиохия, Гърция, Сиракуза и Рим. Гръцката философия по-добре се съчетаваше с предложената от Павел версия на християнството, отколкото с която и да е друга съвременна религиозна система, и стана много важен фактор за успеха на християнството на Запад. Заедно с теологията на Павел гръцката философия и досега е основа на европейската етика. 9.8.7.1.1.1084.10 Според своето проникване на Запад изначалните учения на Исус придобиваха все повече западен характер и с това изгубваха своята потенциална притегателност за всички раси и всички типове хора. Днес християнството се превърна в религия, добре приспособена към социалните, икономически и политически нрави на белите раси. То отдавна престана да бъде религията на Исус, макар че за тези индивиди, които искрено се стремят да следват това учение, то и досега е доблестно изложение на прекрасната религия, разказваща за Исус. То прослави Исус като Христос, месиански Божий помазаник, но в значителна степен забрави личното евангелие на Учителя, бащинството на Бога и братството на всички хора. 9.8.7.1.2.1085.1 С това завършва дългият разказ за ученията на Емакивента Мелхиседек на Урантия. Изминаха повече от 4000 години от времето, когато този изключителен син се посвети на Урантия, и за това време ученията на свещеника Елейлион, Всевишния Бог, станаха достояние на всички раси и народи.
Емакивента достигна целта на своето необичайно посвещение, когато Михаил се готвеше за поява на Орантия. В сърцата на мъжете и жените вече съществуваше представата за Бога, същата представа за Бога, която отново и отново плъмти в живия духовен опит на разнообразните деца на всеобщия баща в техния увлекателен временен живот на окръжаващите планети на пространството. 98713-1085,2, представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Орантия. Документ 98 части съдържание, документ 100. Документ 99. Социалните проблеми на религията. 99.01.1086.1. Религията постига своето висше социално служене, когато е най-малко свързана с светските институции на обществото. В миналите векове, предвид на това, че социалните реформи основно се ограничаваха в сферата на нравствеността, на религията не се налагаше да се приспособява към радикалните изменения в икономическата и политическа система. Главният проблем на религията беше стремежът да замени злото с добро в пределите на съществуващия социален порядък на политическата и икономическа култура. Затова религията косвено спомагаше за запазване на установилия се в обществото ред, за укрепване на съществуващия тип цивилизация. 99.02.1086.2, но религията няма нужда да има непосредствено отношение към създаването на нови социални системи, нито към запазването на стари. Истинската религия действително се противи на насилието като метод за социална еволюция, но тя не се противи на разумните опити на обществото да адаптира своите обичаи и да приспособи своите институции към нови икономически условия и културни изисквания. 99.03.1086.3. В миналото религията понякога действително одобряваше социалните реформи, но в 20 век на нея се налагаше да се сблъсква с необходимостта от приспособяване към широкомащабно и продължително социално преустройство. Условията за живот се изменят толкова стремително, че е необходимо значително да се ускори преобразуването на обществените институции. Затова религията трябва бързо да се адаптира към този нов и постоянно изменящ се социален ред. 1. Религията и преобразуването на обществото. 99.1.1086.4. Техническите изобретения и разпространението на знания видоизменят цивилизацията, някои икономически приспособления и социални промени са задължителни за предотвратяването на културната катастрофа. Ще е необходимо хилядолетия преди този нов, бъдещ социален ред да стане устойчив. Хората трябва да се примирят с процеса на промените, адаптациите и повторните адаптации. Човечеството се намира на пътя на нова, неразкрита планетарна съдба. 99.1.2086.5. Религията трябва да стане осезателен и динамичен фактор за морална устойчивост и духовен прогрес, действащ в условията на постоянно изменящите се обстоятелства и нескончаемите икономически преобразувания. 99.1.3.1086.6. Орантийското общество не може да се надява на това, че ще му се отдаде да остане в устойчиво състояние така, както това ставаше в предишните векове. Социалният кораб излезе от тихите заливи на устойчивите традиции и се отправи в плаване по бурните морета на еволюционната съдба, и както никога преди в световната история, човешката душа трябва точно да разгледа навигационните карти на морала и задължително да следва компаса на религията. Висшата мисия на религията като социален фактор е стабилизацията на идеалите на човечеството в това опасно време на преход от един стадий на цивилизацията към друг, от едно ниво на култура към друго. 99.1.4.1087.1. В религията няма да се появят нови задължения, но неотложната задача се състои в това, да действа като мъдър ръководител и опитен съветник във всички тези нови и бързо изменящи се ситуации. Обществото става по-механично, по-тясно, по-сложно, а взаимозависимостта на неговите отделни части е по-опасна. Задачата на религията е да не допусне тези взаимовръзки да доведат до взаимен регрес или дори до унищожение. Религията трябва да служи като космическа сол, не позволяваща на ферментите на развитието да унищожат културния аромат на цивилизацията. Само с помощта на религията тези нови социални отношения и икономически катаклизми могат да доведат до устойчиво братство. 99.1.5.1087.2. Отричащият Бога хуманизъм е по-човешки благороден жест, но истинската религия е единствената сила, способна да доведе до устойчиво повишаване на чувствителността на една специална група към нуждите и страданията на други. В миналото институционалната религия можеше да остава пасивна, когато горните слоеве на обществото бяха глухи за страданията и угнетеното състояние на безпомощните низши слоеве, но днес низшите социални класи вече не са нито толкова откровено невежи, нито толкова политически безпомощни. 99.1.6.1087.3. Религията не трябва да се занимава непосредствено със светската задача за социално преустройство и икономическа реорганизация.
Но тя трябва активно да върви в крак с всички успехи на цивилизацията, ясно и решително потвърждавайки своите нравствени и духовни пълномощия и духовни заповеди, своята прогресивна философия на човешкия живот и трансценденталното спасение. Духът на религията е вечен, но формата на нейното изражение трябва отново да се определя при всяко обновление на речника на човешкия език. Две слабостта на институционалната религия. 99.2.1.1087.4 Институционалната религия е неспособна да стане вдъхновител и ръководител на това надигащо се всемирно социално преустройство и икономическа реорганизация, тъй като за съжаление тя, в по-голяма или по-малка степен, стана органична част от социално-икономическата система, на която е съдено да бъде преобразувана. Само истинската религия, основана на личен духовен опит, е способна да изпълнява полезна и съзидателна функция в условията на днешната криза на цивилизацията. 99.2.2.1087.5 Институционалната религия се оказа в безизходно положение, в омагьосан кръг. Тя е неспособна да преустрои обществото, без първоначално да преустрои себе си, но явявайки се толкова неотменна част от съществуващия ред, тя е неспособна да преустрои себе си, докато не бъде радикално преустроено обществото. 99.2.3.1087.6 Вярващите трябва да функционират в обществото. Промишлеността и политиката като индивиди, а не като групи, партии или институции. Религиозната група, която позволява на себе си да действа като такава отделно от религиозната дейност, веднага става политическа партия, икономическа организация или социална институция. Религиозният колективизъм трябва да ограничи своите усилия в съдействието на религиозни цели. 99.2.4.1087.7 Социалното преустройство вярващите в сравнение. С невярващите хора представляваха голяма ценност само до толкова, доколкото религията разшири тяхната далновидност и ги снабди с тази висша социална мъдрост, която се ражда от искреното желание да обичаш Бога с висша любов и да обичаш всеки човек като свой брат Царството Небесно. Идеалният социален ред е този, в който всеки човек обича своя ближен така, както обича себе си. 99.2.5.1087.8 Възможно е в миналото институционалната църква действително да изглеждаше, че служи на обществото, прославяйки съществуващите политически и икономически процедури, но ако иска да се запази, тя трябва колкото се може по-бързо да се откаже от тази роля. Единствено подобаващо отношение на църквата е проповядването на отказ от насилието, доктрината за мирната еволюция, вместо насилствена революция, мира на земята и добрата воля сред хората. 99.2.6.1088.1 На съвременната религия е трудно да измени своето отношение към стремителните социални промени само за това, защото се оказа скована от своята институционалност, традиции и догми. На религията, основана върху живия опит, не е трудно да запази преднината си пред тези промени и икономически разтърсвания, когато със своите действия тя неизменно укрепва морала и е социален ръководител и духовен кормчия. Истинската религия пренася от една епоха в друга това ценно нещо, което съществува в културата, а също и тази мъдрост, която се ражда в опита на хората, познали Бога и стремящи се да станат като Него. 3. Религията и вярващият. 99.3.1.1088.2 Ранното християнство беше напълно свободно от каквито и да е граждански задължения, социални задължения и икономически обединения. Едва най-късното християнство, превръщайки се в институт, стана органическа част от политическата и социална структура на западната цивилизация. 99.3.2.1088.3 Небесното царство не е нито социален, нито икономически принос, то представлява изключително духовно братство на позналите Бога индивиди. Разбира се, такова братство. Само по себе си е нов и удивителен социален феномен, който влече след себе си поразителни политически и икономически последствия. 99.3.3.1088.4 Вярващият не е глух за болестите на обществото, невнимателен към гражданската справедливост, неспособен за икономическо мислене или равнодушен към политическата тирания. Религията непосредствено влияе на социалното преустройство за това, защото дарява индивидуалния гражданин с дух и идеал. Отношението на такива индивидуални вярващи косвено въздейства върху културната цивилизация според това, как те стават активни и влиятелни членове на различни социални, морални, икономически и политически групи. 99.3.4.1088.5 Постигането на висока културна цивилизация предполага, първо, наличието на идеален тип гражданин, и второ, на идеални и адекватни социални механизми, с помощта на които тези граждани биха могли да контролират икономическите и политически институции на такова развито човешко общество. 99.3.5.1088.6 Поради преувеличена лъжлива сантименталност църквата в течение на дълго време опекунстваше нямащите й.
Нещастните и всичко това се смяташе за благо дело, но същата тази сантименталност доведе до неразумно запазване на изродилите се в расово отношение елементи, което изключително много забави прогреса на цивилизацията. 99.3.6.1088.7 Много реорганизатори на обществото яростно нападат институционалната религия, но те самите всъщност са дълбоко религиозни в разпространяването на своите социални реформи. Излиза, че религиозната мотивация, лична и повече или по-малко неосъзната, играе огромна роля в съвременната програма за социално преустройство. 99.3.7.1088.8 Огромната слабост на цялата тази непризната и безсъзнателна религиозна дейност се заключава в това, че тя е неспособна да извлече полза от откритата религиозна критика и така да се издигне до полезните нива на самокоригирането. Истина е, че религията не се развива, ако не е дисциплинирана от конструктивна критика, не е усилена от философията, не е очистена от науката и не е възпитана от предано приятелство. 99.3.8.1088.9 Винаги съществува огромна опасност от изкривяване и извръщаване на религията за постигане на лъжливи цели, както това става по време на война, когато всяка от противоборстващите страни проституира своята религия, превръщайки я във военна пропаганда. Лишеното от любов старание винаги е във вреда на религията, докато притесненията направляват религиозната дейност към постигането на някаква социологическа или теологическа цел. 99.3.9.1089.1 Религията може да се огради от участие в нечестивите светски съглашения само чрез следните средства. 99.3.1.0.1089.2.1 Критическа и коригираща философия. 99.3.1.1.1089.3.2 Неучастие в каквито и да било социални, икономически и политически съюзи. 99.3.1.2.1089.4.3 Творчески, утещаващи и развиващи любов приятелства. 99.3.1.3.1089.5.4 Последователно задълбочаване на духовната проницателност и възприемане на космическите значения. 99.3.1.4.1089.6.5 Предотвратяване на фанатизма чрез уравновесяващо влияние на рационалното и научно отношение. 99.3.1.5.1089.7 Като група вярващите трябва да имат отношение само към религията, макар че като отделен гражданин всеки вярващ може да стане изтъкнат лидер на някакво движение за социално, икономическо или политическо преустройство. 99.3.1.6.1089.8 Задачата на религията е да създава, поддържа и стимулира в индивидуалния гражданин такава космическа преданост, която ще го доведе до успех в развитието на всички тези трудни, но желателни видове обществено служене. 4. Трудностите на преходния период. 99.4.1.1089.9 Истинската религия прави вярващия социално значим и го дарява със способност за постигане на самата същност на другарството между хората. Но формализацията на религиозните групи нарядко разрушава същите тези ценности, заради съдействието на които се създава. Човешката дружба и божествената религия са взаимополезни и в значителна степен поучителни при балансираното и съгласувано развитие на всяка от тях. Религията изпълва с ново значение всички групови обединения, семейства, училища и клубове. Тя придава нов смисъл на отдиха и възвисява истинския хумор. 99.4.2.1089.10 Духовното постижение трансформира ръководството на обществото. Религията не позволява на колективните движения да забравят своите истински цели. Заедно с децата религията е велик обединител на семейството, при условие, че представлява жива и растяща вяра. Семейният живот е невъзможен без деца, той може да мине без религия, но подобно препятствие многократно умножава трудностите на този съкровен човешки съюз. След личния религиозен опит семейният живот в първите десетилетия на 20 век повече от всичко страда от упадъка, настъпил в резултат на прехода от религиозното послушание към формиращите се нови значения и ценности. 99.4.3.1089.11 Истинската религия е изпълненият със смисъл път на динамичния живот в условията на обикновената реалност на ежедневното съществуване. Но за да може религията да поощрява индивидуалното развитие на характера и да повишава интегрирането на личността, не следва да я стандартизирате. За да може тя да стимулира оценката на опита и да бъде притегателна ценност, не бива да я превръщате в стереотип. За да спомага за висша преданост, не следва да я формализирате. 99.4.4.1089.12 Каквито и сътресения да съпровождат социалното й. Икономическо развитие на цивилизацията, религията си остава истинска и полезна, ако развива в индивида опит, в който господстват истината, красотата, добродетелта,
тъй като такава е истинската духовна концепция на висшата реалност. Чрез любовта и поклонението тази концепция придобива смисъл като братско. Отношение на човек към човека и синовно отношение на човека към Бога. 994.5.1090.1 в края на краищата именно това, в което човек вярва, а не това, което знае, определя неговото поведение и лични действия. Знаенето само на фактите оказва съвсем незначително въздействие на обикновения човек, ако не е активизирано от емоциите. Но религиозната активация е свръхемоционална, религията обединява целия човешки опит на трансцендентални нива, докосвайки се до и освобождавайки присъстващите в смъртния живот духовни енергии. 994.6.1090.2 в условията на психологически неустойчивия 20 век с неговите икономически сътресения, противоречиви морални доктрини и социални вълнения, характерни за цикличните преходни периоди на научната ера, хиляди и хиляди мъже и жени по-човешки се отклониха от пътя, те изпитват тревога, вълнение, страх, неувереност и безпокойство, както никога преди това те се нуждаят от утешението и устойчивостта, които може да им даде разумната религия. На фона на безпрецедентния научен прогрес и развитие на техниката съществуват духовна стагнация и философски хаос. 994.7.1090.3 не съществува опасност от това, религията да се превръща все повече и повече в частен въпрос, личен опит, при условие, че не губи мотивацията си за неегоистично и предано обществено служене. Религията беше подложена на много второстепенни въздействия, внезапно сливане на културите, смесване на вероисповеданията, отслабване на властта от църквата, промени в семейния живот, а също така и на урбанизацията и механизацията. 994.8.1090.4 най-голямата духовна опасност за човека е в частичния прогрес, сложната ситуация на незавършения растеж, отказ от еволюционните религии на страха без незабавно обръщане към бълготровената религия на любовта. Съвременната наука, особено психологията, отслаби само тези религии, които в голяма степен зависят от страха, суеверията и емоциите. 994.9.1090.5 преходният период винаги се съпровожда с объркване и спокойствието ще надделее в религиозния свят едва тогава, когато завърши великата борба на трите съревноваващи се с философията религии 994.1.0.1090.6.1. Присъщата на много религии сепиритическа вяра в едно провиденциално божество. 994.1.1090.7.2 присъщите на много философии хуманистична и идеалистична вяра. 994.1.2.1090.8.3 присъщите на много науки механистични и идеалистични концепции. 994.1.3.1090.9 и тези три частични подхода към реалността на космоса съответно трябва да бъдат съгласувани с бългооткровено изложение на религията, философията и космологията, изобразяващо триединното съществуване на духа, разума и енергията, произлизащи от райската троица и постигащи пространствено-времево обединение в божеството Бог Върховния. 5. Социалните аспекти на религията. 995.1.1090.10 макар че религията е изключително личен духовен опит, познаването на Бога като баща, следствието на този опит, т.е. познаването на хората като свои братя, изисква приспособяването на своето аз към аз, а на другите хора, което предполага съществуването на социален или групов аспект на религиозния живот. Религията отначало се заключава във вътрешната или лична адаптация, след което става дело на социално служене или адаптация към групата. Появата на религиозната група е неизбежно следствие от човешката общителност. Понататъчната съдба на тези религиозни групи в значителна степен зависи от мъдростта на техните ръководители. В примитивното общество религиозната група обикновено слабо се отличава от икономическите или политически групи. Религията винаги е охранявала нравите и укрепвала обществото. Това остава вярно и досега, въпреки ученията на много съвременни социалисти и хуманисти. 995.2.1091.1 винаги помнете, истинската религия се заключава в това да познаваш Бога като свой баща и човека, като свой брат. Религията не е робската вяра в заплахата с наказание или в магическите обещания за бъдещи таинствени награди. 995.3.1091.2 религията на Исус е най-динамичното влияние от всички, които са оказвали въздействие върху човешкия род. Исус разби традицията, унищожи догмата и призова човечеството към постигането на неговите най-висши идеали във времето и вечността, да станеш съвършен, както е съвършен Небесният Отец. 995.4.1091.3 религията е способна истински да действа, едва след. Като религиозната група се отдели от всички религиозни групи, така се появява социалното обединение на духовните членове на Небесното Царство.
995.5.1091.4. Доктрината за пълната греховност на човека в значителна степен унищожи потенциалната способност на религията да оказва възвисяващо и вдъхновяващо социално въздействие. Исус се стремеше да възстанови достоинството на човека, когато заяви, че всички хора са деца на Бога. 995.6.1091.5. Всяка религиозна вяра, способна да одухотвори вярващия, задължително влече след себе си дълбоки последствия в социалния живот на такъв вярващ. Религиозният опит неизменно донася плодовете на духа в ежедневния живот на водения от духа смъртен. 995.7.1091.6. Така неизбежно, както наличието в хората на обща вяра, е създаването на някои религиозни групи, определящо с времето общи цели. Някога вярващите ще се съберат заедно и действително ще започнат да си сътрудничат, изхождайки от единството на идеалите й. Намеренията, вместо да се опитват да се здобият с това, изхождайки от психологическите мнения и теологичните възгледи. Вярващите хора трябва да ги обединяват не символите на вярата, а целите. Предвид това, че истинската религия е дело на личния духовен опит, всеки отделен вярващ неизбежно ще има свое собствено и индивидуално тълкуване на реализацията на този духовен опит. Нека терминът «вяра» означава отношението на индивида към Бога, а не догматични формулировки за това, за което някои групи смъртни са могли да се договорят като за общ религиозен възглед. Имаш ли вяра? Имай я в себе си. 995.8.1091.7. Това, че вярата има отношение само към постигането на идеалните ценности, е показано в определенията, които се привеждат в Новия Завет. Той провъзгласява, че вярата е същност на очакваното и потвърждение на невидимото. 995.9.1091.8. Първобитният човек малко се стремеше към това, да предаде своите религиозни убеждения с думи. Неговата религия се изразяваше повече в танца, отколкото в мислите. Съвременните хора измислиха множество символи на вярата и създадоха многобройни изпитания на религиозната вяра. Вярващите хора на бъдещето са длъжни да живеят религиозен живот, изцяло да посвещават себе си на служенето на братството между хората. За човека отдавна е време да придобие религиозен опит, толкова личен и толкова възвишен, че да може да се реализира и изрази само с чувства, твърде дълбоки за думите. 995.1091.9. Иисус не изискваше от своите последователи да се събират периодически за церемониално произнасяне на слова, демонстриращи общата вяра. Той им предписваше да се събират заедно, за да могат действително да направят нещо, да вземат участие в общата вечеря в памет на неговия посвещенчески живот на Орантия. 995.1.1091.10. Колко неправи са християните, когато, представяйки Христос като висш идеал за духовен вожд, смеят да изискват от осъзналите Бога мъже и жени да отхвърлят историческото ръководство. На тези познали Бога хора, които са спомогнали за тяхното специфично национално или расово просвещение в отминалите епохи. 6. Институционалната религия. 996.1.1092.1. Сектантството е болест на институционалната религия, догматизмът, поробване на духовната природа. Много по-добре е да имаш религия без църкви, отколкото църкви без религия. Религиозното брожение на 20 век само по себе си още не говори за духовен упадък. Объркване предшества както растежа, така и разрушението. 996.2.1092.2. Социализацията на религията преследва реална цел. Задачата на груповата религиозна дейност – да се преобразува религиозната преданост, да се умножава привлекателността на истината, красотата и добродетелта, да се усилва притегателността на висшите ценности, да се усъвършенства служенето в духа на алтруистичното приятелство, да се прославят потенциалните възможности на семейния живот, да се развива религиозното образование, да се предоставят мъдрите съвети и духовното наставничество и да се поощрява груповото поклонение. И всички живи религии поощряват човешката дружба, запазват нравствеността. Спомагат за добросъседските отношения и улесняват разпространението на най-важното евангелие, заключено в съответните проповеди за вечно спасение. 996.3.1092.3. Но с превръщането на религията в обществена институция нейната способност да твори добро се намалява, докато възможността да носи зло многократно нараства. Към опасностите от формализираната религия се отнасят появата на строги и вкаменели възгледи, придобиването на все по-големи имуществени права при усилване на секуларизацията, тенденцията към стандартизация и закостеняване на истината, отклонение на религията от служенето на Бога в полза на служенето на църквата, склонност на ръководителите да се превръщат в администратори вместо в духовници, тенденция към образуването на секти и конкуриращи се течения, установяване на деспотична власт.
на духовенството, създаване на аристократичното отношение на избрания народ, поощряване на лъжливите и преувеличени идеи за святост, превръщането на религията във всекидневие и лишаване от жизненост на поклонението, тенденция към преклонение пред миналото и пренебрегване на изискванията на днешния ден, неспособност да се предложи съвременно тълкуване на религията, въвличане в функцията на светските институции, такава. Религия създава порочно деление на религиозни касти и става. Нетърпим ортодоксален съдия, тя е неспособна да задържи интереса на авантюристичния младеж и постепенно губи спасителния смисъл на Евангелието за вечното спасение. 9964-1092,4 Формалната религия сдържа хората в тяхната лична духовна дейност, вместо да ги освобождава за по-активно служене като строители на царството. 7. Приносът на религията. 9971-1092,5 Макар че църквата и другите религиозни групи трябва да странят от всяка светска дейност, религиите не следва да предприемат нищо, което би могло да възпрепятства или забави социалната координация на човешките институции. Животът трябва да продължава да се изпълва с все по-голям смисъл, човекът трябва да продължава да реформира своята философия и да очиства своята религия. 9972-1092,6 Политическата наука трябва да преобразува. Икономиката и промишлеността с помощта на методите, които заимства от обществените науки, както и благодарение на интуицията и подбудите, които изхождат от религиозния живот. Във всяко социално преобразуване религията привнася укрепваща преданост на трансценденталния обект, неизменната цел, намираща се отвъд пределите на и над непосредствената преходна цел. В хаотичните условия на бързо променящото се обкръжение на смъртния човек му е необходима поддръжката на широката космическа перспектива. 9973-1093,1 Религията вдъхновява човека да живее мъжествено и радостно в този свят. Тя обединява търпението с страста, проницателността с устрема, съчувствието с могъществото и идеалите с енергията. 9974-1093,2 Човекът никога няма да може мъдро да реши мирските въпроси или да преодолее егоизма на личните интереси, ако не се предаде на медитативно размишление в присъствието на владичеството на Бога и ако не отчете реалностите на божествените значения и духовни ценности. 9975-1093 Икономическата взаимозависимост и социалното другарство с времето ще доведат до братство. Човекът по природа е мечтател, но науката го отрезвява до толкова, че активизацията на човека от религията вече не е свързана до такава степен с риска от прибързани, неадекватни реакции. Икономическата необходимост привързва човека към действителността и личният религиозен опит поставя този човек лице в лице с вечните реалности на едно неизменно разширяващо се космическо гражданство. 9976-1093,4 Представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Орантия. Документ 99 части съдържание. Документ 101. Документ 100. Религията в опита на човека. 1000-1094,1 Опитът на динамичния религиозен живот превръща посредствения индивид в личност, снабдена с идеалистично могъщество. Религията спомага за прогреса на всички, благоприятствайки прогреса на всеки индивид, а прогресът на всеки се усилва благодарение на постиженията на всички. 1000-02-1094,2 Духовният растеж се стимулира взаимно от тясното общуване с други вярващи. Пораждайки обективно влечение вместо субективно наслаждение, любовта е тази почва, на която се извършва религиозният растеж, още повече, че тя носи висше субективно удовлетворение. И религията облагородява обикновеното ежедневно съществуване. 1. Религиозният растеж. 1000-1094,3 Макар че религията осигурява развитието на значенията. И растежа на ценностите, възвисяването на чисто личните оценки до абсолютни нива винаги води до зло. Детето оценява своя опит по наличието в него на удоволствия, степента на зрелост е право пропорционална на замяната на личните удоволствия с висши значения, преданост на най-висшите представи за разнообразните жизнени ситуации и космически отношения. 1000-1094,4 Някои хора са твърде заети да растат и подлагат себе си на огромната опасност от духовен застой. Необходимо е да се създават условия за израстване на ценностната система в различните векове, в сменящите се една друга култури и преходните стадии на еволюиращата цивилизация. Основни забавители за растежа са предубеждението и невежеството. 1000-1094,5 Дайте на всяко дете възможност да придобие собствен духовен опит, не му налагайте готовия опит на възрастния човек. Помнете, че ежегодният прогрес в съществуващата система на образование може още да не означава интелектуален прогрес, а още. По-малко духовен растеж. Разширяването на речника не.
свидетелства за развитие на характера. Истински показател на растежа е не толкова резултата, колкото прогреса. Признаците за действителен растеж в образованието служат на по-високи идеали, на разширеното осъзнаване на ценностите, на новите значения на ценностите и на повишаване предаността на висшите ценности. 1.00.1.4.1094.6 устойчиво действие върху детето оказва само предаността на окружаващите го възрастни, наставленията, или даже примерът, не притежават продължително въздействие. Преданите хора са растящи хора, а растежът представлява вълнуваща и въодушевяваща реалност. Живейте предано днес, растете и утрешният ден сам ще се погрижи за себе си. Най-бързият път за превръщането на поповата лъжичка в жаба е всеки миг да бъдеш верен на себе си като попова лъжичка. 1.00.1.5.1094.7 почвата, необходима за религиозен растеж, предполага. Живот, характеризиращ се с последователно самопретворяване, съгласуване на естествените наклонности, любознателност и разумен риск, чувство на удовлетворение, стимулиращо въздействие на страха, пробуждащо внимателност и предпазливост, стремеж към необичайното и естествено осъзнаване на своята ограниченост, скромността. Освен това, основание за растежа е откриването на своята индивидуалност, съпровождано с самокритика, основаваща се на собствена система от ценности и лични идеали. 1.00.1.6.1095.1 съществено въздействие върху религиозния опит оказват физическото здраве, наследеният темперамент и социалната среда. Но тези преходни условия не възпрепятстват вътрешния духовен прогрес на душата, стремяща се да изпълни волята на небесния баща. Във всички нормални смъртни присъстват определени вътрешни стимули за растеж и самопретворяване, ако не са потиснати по особен начин. Верен метод за развитие на това определящо качество, способността за духовен растеж, е запазването на отношенията на беззаветна преданост към висшите ценности. 1.00.1.7.1095.2 Религията е невъзможно да се посвети, получи, заеме, научи или изгуби. Тя е личен опит, който нараства пропорционално на растящия стремеж към крайните ценности. Така космическият растеж съпровожда натрупването на значения и непрестанно възвисяване на ценностите. Но растежът на самото великодушие е винаги неосъзнат. 1.00.1.8.1095.3 Склонността към религиозно мислене и постъпки помагат на духовния растеж. В човека може да се появи предразположение към положителни реакции на духовните подбуди, нещо като условен духовен рефлекс. Към качествата, благоприятстващи религиозния растеж, се отнасят тънката чувствителност към божествените ценности, признанието на религиозния живот в другите хора, медитативното размишление за космическите значения, религиозното решаване на проблемите, посвещаването на собствения си духовен живот на събратя, отклонението от егоизма, отказът да се разчита на божественото милосърдие, животът, преминаващ сякаш в присъствието на Бога. Факторите за религиозен растеж могат да бъдат осмислени, но самият растеж е неосъзнат. 1.00.1.9.1095.4 При все това безсъзнателността на религиозния растеж. Не означава, че сферата на тази активност са предполагаемо подсъзнателните нива на човешкия интелект. По-скоро тя означава, че тази дейност протича на свръхсъзнателните нива на смъртния разум. Опитът по осъзнаване на реалността на безсъзнателния религиозен растеж е единственото положително потвърждение на функционалното съществуване на свръхсъзнанието. 2. Духовният растеж. 1.00.2.1.1095.5 Духовното развитие зависи, първо, от поддържането на жива духовна връзка с истинските духовни сили и второ, от постоянното принасене на духовни плодове, служене на своите събратя, дарявайки ги с това, което е било получено от собствените духовни благотворители. Духовният прогрес е основан върху интелектуално осмислене на духовната бедност в съчетание с осъзнаването у себе си на жаждата за съвършенство, желанието да познаеш Бога и да станеш такъв като Него, с беззаветен стремеж да изпълняваш волята на Небесния Баща. 1.00.2.2.1095.6 Първият етап на духовния растеж е разбирането на потребностите, вторият – постигането на средствата, третият – разкриването на ценностите. Свидетелство за истинското духовно развитие е появата на такава човешка личност, която се подбужда от любовта, движима от алтруистичната помощ и изцяло посветена на чистосърдечното поклонение на съвършените идеали на божествеността. И целият този опит е реалността на религията за разлика от чисто теологическите вероучения. 1.00.2.3.1095.7 Религията е способна да се издигне до такова ниво на опита, на което тя става просветен и мъдър метод за духовна реакция на Вселената. Такава възвишена религия може да функционира на трите нива на човешката личност – интелектуално, емурантийно и духовно, в разума, развиващата се душа и заедно с вътрешния дух. 1.00.2.4
1096,1, духовността става едновременно показател за близостта на човека към Бога и мярка на неговата полезност за своите ближни. Духовността повишава способността да виждаш красотата в материалното, да познаваш истината в значенията и да откриваш. Добродетели в ценностите. Духовното развитие се определя от способността за него и е право пропорционално на отстраняването на егоистичните свойства на любовта. 1.00.2.5.1096,2 Действителният духовен статут е мярка за постигането на божеството, за съзвучието с настройчика. Постижението на пределната духовност е еквивалентно на постигането на максималната реалност, максималното богоподобие. Вечният живот е нескончаемо търсене на безкрайните ценности. 1.00.2.6.1096,3 Целта на самопретворяването на човека трябва да бъде духовна, а не материална. Единствените реалности, достойни да се стремите към тях, са божествени, духовни и вечни. Смъртният човек има правото да получава физически удоволствия и удовлетворение от любовта. Той извлича полза от верността на човешките съобщества и преходните институции, но всичко това не е този вечен фундамент, на който се гради безсмъртната личност, призвана да излезе извън пределите на пространството, да преодолее времето и да постигне вечната цел, божественото съвършенство и служенето като завършил. 1.00.2.7.1096,4 Иисус описваше най-дълбоката увереност на позналия Бога човек, когато казваше, даже ако всичко земно рухне, какво значение има това за богопозналия, вярващ в царството човек. Временната безопасност е уязвима, но духовната увереност е непревземаема. Когато прииждащите вълни на човешките напасти егоизъм, жестокост, ненавист, злоба и ревност се лутат из смъртната душа, вие можете да бъдете напълно уверени в това, че съществува един абсолютно непристъпен вътрешен бастион, цитаделата на духа. В крайна сметка това важи за всеки човек, който е поверил опазването на своята душа на пребиваващия в него дух на вечния Бог. 1.00.2.8.1096,5 След такава духовна придобивка, независимо дали тя е следствие от постепенен растеж или от специфична криза, се извършва нова ориентация на личността и развитие на новия стандарт ценности. Мотивацията на такива родени в духа индивиди се изменя до толкова, че те са способни невъзмутимо да гледат как загиват техните най-съкровени мечти и най-дълбоки надежди. Те действително знаят, че такива катастрофи са само насочващи по нов път катаклизми, които разрушават временните творения на човека, преди да възпитат по-величествените и трайни реалности на новото и по-възвишено ниво на вселенски постижения. Три концепциите за висшата ценност. 1.00.3.1.1096,6 Религията не е метод за постигане на покой и умиротворение, тя е импулс, организиращ душата за динамично служене. Тя е посвещение на самия себе си на преданото служене, любов към Бога и служене на човека. Религията заплаща всяка цена, необходима за постигане на висшата цел, наградата на вечността. Религиозната лоялност е присъща на осветената завършеност, която се отличава с величествено благородство. Такива чувства на преданост дават социален ефект и развиват духа. 1.00.3.2.1096,7 За вярващия думата Бог става символ на приближаването към висшата реалност и осъзнаването на божествената ценност. Доброто и злото не се определят от човешките симпатии и антипатии, моралните ценности не израстват от изпълнението на желанията или от чувството на разочарование и безизходност. 1.00.3.3.1096,8 Размишлявайки за ценностите, вие трябва да отличавате това, което е ценност, от това, което притежава ценност. Вие трябва да виждате зависимостта, която съществува между приятната дейност и нейната осмислена интеграция и разширена реализация на все по-високи и по-високи нива на човешкия опит. 1.00.3.4.1097,1 Значението е нещо, прибавено от опита към ценностите, то е правилното осъзнаване на ценностите. Изолираното и чисто егоистично удоволствие може да означава практическа девалвация на значенията, безсмислено развлечение, граничещо с относително зло. Ценностите са емпирични тогава, когато реалностите са осмислени и интелектуално асоциирани, когато такива отношения се осъзнават и по достоинство се оценяват от разума. 1.00.3.5.1097,2 Ценностите никога не са статични, реалността означава изменение, растеж. Изменението без растеж, без разширяване на значенията и повишаване на ценностите, не съдържа в себе си ценности и е потенциално зло. Колкото по-голяма е способността за космическа адаптация, толкова по-големи значения се съдържат във всеки опит. Ценностите не са концептуални илюзии, те са реални, но те винаги зависят от отношенията. Ценностите винаги са и актуални, и потенциални, не това, което е било, а това, което е и което ще бъде. 1.00.3.6
1097,3. Обединяването на актуалното и потенциалното тъждество на растежа е емпирична реализация на ценностите. Но растежът не е просто прогрес. Прогресът винаги има значение, но без растежа той е относително лишен от стойност. Висшата ценност на човешкия живот се заключава в растежа на ценностите, в развитието на значенията и в реализация на космическата взаимосвързаност на всеки от тези видове опит. Такъв опит е еквивалентен на богосъзнание. Притежаващ такова съзнание смъртен, без да е свръхестествен, наистина става свръхчовек, в него се развива безсмъртна душа. 1.00.3.7.1097,4 Човекът е неспособен да предизвиква растеж, но е способен да създаде благоприятни условия за това. Растежът е винаги безсъзнателен, независимо дали е физически, интелектуален или духовен. Така расте любовта, не е възможно да я създадеш, произведеш или купиш, тя трябва да израсте. Еволюцията е космически метод за растеж. Социалният растеж е невъзможно да се осигури с закони, а нравствен растеж не се постига с усъвършенстване на управлението. Човекът може да създаде машина, но нейната истинска ценност трябва да се определи от човешката култура и личното възприятие. Единственият принос на човека за растежа е мобилизацията на всички възможности на своята личност, живата вяра.